Новков му пожела лека нощ и напусна стаята. Нощта почти бе настъпила, но на него не му се спеше. Таинствеността, която витаеше около новите му попълнения, го държа буден почти до сутринта. Вторият ден в школата за обучение не се различаваше много от предишния с една малка разлика. Един леководолаз удвоено морски тенис или ги събуди още в 4 часа сутринта и ги вкара в басейна, скрит между сградите. Гмуркаха се и изпълняваха различни движения докато съмна, а после нахълтаха в банята и пуснаха горещата вода почти до край. След закуската тримата новопостъпили отново влязоха в спортната зала, но тренираха сами, вчерашните им спаринг партньори не се виждаха никакви, а друг не се появи. Вярно е, че бяха добри и навярно нямаха нужда от повече тренировки, но те искаха и да си останат такива. Катереха веригите, спуснати от тавана, разтягаха се на тренажорите и се опитваха да измислят начини, по които най-бързо и сигурно да преодолеят изкуствената стена за катерене. След това обядваха, в часовете преди вечеря оръжейни инструктори им показваха различни модели пистолети и пушки и ги учеха как да ги използват. Последва вечеря и сън, на третия ден обучението продължи по познатия вече начин, но дойдоха и лингвистите от Института по сугестология. Всички се събраха в една от малките зали. Господа, започна единият от преподавателите, най-тире за пренас е невероятно шефът на екипа, в съвременния глобален свят познаването на някакъв чужд език е голямо предимство. От моите наблюдения съм установил, че хората на вашата възраст владеят добре руски и по-слабо някакъв друг западен език. Ние с колегите сме тук за да променим това, по новите методи, които сме създали, ви гарантираме, че след 40-50 дни всеки от вас ще говори поне още един език. Този начин на обучение не е нов, още преди години наши колеги са открили подобен езиков институт към отбраната в Монтерей, а навярно и на други места. Слабостта на нашата система е там, че няма как да ви научим да пишете, затова трябва повече време, но за вас ще е достатъчно да овладеете избрания от вас език дори само говоримо. Моля всеки да посочи какво ще избере да учи – английски, немски, френски или испански. Руският също е много важен, но както вече казахме, по него вие навярно имате основни познания. По различни причини не на всяка от наказателните групи се ходи на мисии в чужбина, но обучението е задължително, то влиза в програмата. Аз избирам немския, каза Робинзон, още в училище ме влечеше, но за протокола ще отбележа, че говоря и турски. Командо го изслуша и вдигна ръка. Аз ще се спра на английския, използват го в по-голямата част от света. Друго си е когато можеш безпроблемно да поръчаш в бара. Но щом водим протокол нека да е ясно, че знам и руски. Всички се разсмяха, така си беше, по дяволите, поръчките в бара са важно нещо. А вие, Иво? Испански, другите два, които предложихте щого да ги говоря. Но мисля, че командо не е прав, испанският е по-тире за пренасене разпространен от английския. Това няма особено значение, нас ни интересува ако попаднете в непозната държава да може да се справите, трябва поне един от вас да говори местния език. Значи решено, сега ме последвайте. Излязоха в коридора, където чакаха четирима младежи, в ръцете си те стискаха малки кожени куфърчета. Иванов, ти си тръгвай, никой не пожела да учи френски. Господа, това са моите студенти, те индивидуално ще се занимават с вас. Разберете се кой с кого остава и започвайте, мен повече няма да ме видите. След малко се оформиха по двойки и влязоха в различни зали, на Иво се падна единствената жена от екипа. Тя го накара да легне на една кушетка и от куфърчето си извади чифт слушалки и нещо като декодер за телевизор, от който стърчеше малка флашка. Нежните й пръсти наместиха слушалките на главата му. Отпуснете се, господине, няма да боли. Тя натисна бутона и в ушите му завуча нежна музика, на фона на която тих глас изричаше дума на български, а след 2-3 секунди я превеждаше на испански. Всички думи бяха взети сякаш от детската градина, те бяха най-често употребяваните и най-нужните при един прост разговор, думи, с които и децата започваха своето развитие. Той се унесе, музиката се лееше, гърленият глас монотонно нашепваше простите думички и Иво загуби представа за времето. Сепна го нейното докосване, когато го освобождаваше от апаратурата. Да не би да съм заспал? Да, бяхте в полусън поне 2 часа, но не се притеснявайте, така и трябва. Ето, вземете куфърчето и нощем спете с слушалките, това е достатъчно. Колко ще трае това?
Не повече от 2 месеца и ще бъдете готов, само флашката ще сменяме. Доверете ми се, в края на периода ще говорите като испанец. Благодаря ви за отделеното време, нека ви изпратя до изхода. С удоволствие, но ние имаме специален превоз, който ни откарва по домовете. След няколко дни ще дойда да сменя паметта в уреда и отново ще се видим. Тогава доскоро. Доскоро. Ето така започна всичко. Дните отлитаха бързо, занятията бяха интересни и тренировките за усъвършенстване не им омръзваха. От време на време командо изчезваше за 2-3 денонощия по семейни причини, но после, когато се появеше бързо наваксваше пропуснатите уроци. Обучението ставаше все по-сложно, започнаха практическите занятия, които включваха стрелби с истински муниции, работа с взривни вещества и детонатори, а през втория месец един японец, на годините на Робинзон започна да им показва различни методи за умъртвяване. Очевидно човекът си разбираше от работата, той толкова ловко ги обездвижваше, че дори и една вечер сподели. Той е направо ме плаши, ако нещо откачи, може да изтрепе сумът и народ. Представяш ли си, влиза в метрото и когато на другата спирка слезе, във влака не е останал жив човек. Има такива хора, момчета, те могат да те убият почти с всичко. Чувал съм, че тренират с осъдени на смърт, с тях експериментират, и то законно. Усвоили са до съвършенство най-високо ефективните методи за изтребване. Използват кредитни карти, кърфици, дори монети, сега и ние ще попием част от това изкуство, то ще ни е само от полза. На полигона зад фермата снайперист, също чужденец, с часове ги учеше на далечни и точни изстрели, имаха на разположение време, колкото пожелаеха. Боеприпасите бяха безотчетни, а двете пушки, Барет и Ремингтон, истинско техническо постижение. Командо бе най-добър от тримата, на него и преди му се бе налагало да използва такова оръжие и имаше опит. Наскоро им бе споделил, че в Камбоджа толкова често е използвал снайпера, че по думите му е започнал да гледа на света като през оптически мерник. Лингвистите също регулярно идваха, за да сменят флашките, от които запаметяваха думи, фрази и цели изречения. Времето бързо минаваше и те навлизаха все по-навътре в дебрите на шпионажа и на военното дело, по програма им оставаше само да овладеят няколко безопасни начина за скокове с парашут и щяха да са готови. Вече наближаваше краят на третия месец и една вечер Бай Петко ги събра в кухнята. Момчета, доколкото чувам, сте одобрени по ускорената процедура, утре сутринта ще дойде секретарят и май ще се разделям с вас. Трябва да ви кажа, че ще ми липсвате. Тримата невярващо го изгледаха, всичко тук бе толкова интересно, че не бяха усетили кога е минало толкова време. Но бяха станали добри, това не можеше да се отрече. Нищо не ги затрудняваше, след обучението, което бяха преминали по техния край, тук се чувстваха като на курорт. Вече свободно говореха избраните езици, с ножовете и с огнестрелните оръжия бяха безпогрешни, а когато Иво в залата тръщна на земята безмълвния японец той му се поклони и стисна ръката му. Напусна тихо помещението и повече не го видяха, като отдадоха това на факта, че вече са готови. Но не се притеснявайте, продължи домакинът, от време на време пак ще се виждаме. След всяка задача, от тук ще научавате подробностите за следващата и отново ще опитвате от моите манджи. Хайде сега лягайте, че утре е важен ден за вас. През тази нощ и тримата не мигнаха. Почти бяха сигурни, че са приети в този таинствен клуб и докато сънна си правеха планове за бъдещето. Слънцето изгря, те закусиха и зачакаха главния шеф. По едно време се случи нещо необичайно. Отвън се чу шумът на няколко двигателя и пред вратите спря цяла колона от автомобили. Бай Петко го поведе към прозорците и що да видят, от средната кола слезе премиерът на Република България, след него пъргаво се измъкна секретарят на МВР и двамата тръгнаха към входа на сградата. Такава чест никой от тях не бе очаквал и те останаха прави, докато важните гости влязат, само командо подметна. Да вярвам ли на очите си, това или министър тире за пренасене председателя или съвършено негово копие? Залагам на първото. Секретарят спря пред тях и театрално ги посочи. Ето ги, господин премиер, за тези хора ви говорех, те надминаха и най-смелите ми очаквания. Здравейте, господа, много съм слушал за вас. Как е, готови ли сте да подгоним лошите? Робинзон като най-възрастен отговори. Можете напълно да разчитате на нас, господин премиер, с тези умения, които придобихме, надали някой може да ни се опре.
Спечелихте си доживотен абонамент за услугите ни. Освен това ние не сме обвързани с законови или морални ограничения. Така ви искам, нека малко да намалим числеността на бандитите. Доберете ли се до някой, въдете го от обращение. Светът се е променил и то съвсем не към по-тире за пренасене добро. Новков, този път добре си се справил. Така и така съм тук, нека заедно да отидем в залата на срама и там да поговорим. Защо я наричате така? Там сме окачили снимките на всички, които си правят каквото поискат, а все избягват правосъдието. Организират банди, отвличат невинни хора за откуп и дори убиват, а са на свобода, никой магистрат не смее с пръст да ги пипне. Е, от време на време вашите колеги от другите групи се добират до някой от тях и го премахват, но силите все още са неравностойни, ония са много на брой, добре въоръжени и твърде могъщи. Затова създадохме тази организация, нещо средно между хирург и скалпел. За сега нямаме провали, малкото пропуски наричаме отсрочени успехи. Отначало опитваме с законови средства, но убедим ли се, че мисията е невъзможна, се налага и да режем. Добре казано, вие сте хирурзите, ние скалпелът. Това е една страна на демокрацията, за която не сме и подозирали. Така и трябва, показност не ни е нужна. Спряха се пред една врата и Бай Петко извади от джоба си връзка ключове, отдели един от тях и го подаде на премиера. Лошото е, че позволихме и на някой от тях да се покрият в чужбина, продължи министър-председателят, а да ги върнем оттам е сложно. Повечето сме ги локализирали и знаем къде са, но въпреки това, тамошните власти много тире за пренасене много не ни съдействат. Той отключи солидната брава и всички влязоха в така наречената стая на срама, Бай Петко се пресегна и светна лампите. Светлината заля помещението и тримата приятели неволно ахнаха, толкова необичайна бе картината, разкрила се пред очите им. Стаята не бе голяма, може би 4 на 4 метра и бе напълно гола, но целите и стени бяха покрити с фотоси, а пред тях от край до край се виждаха подредени ниски шкафове. Всяка стена бе с различен цвят, което явно значеше нещо, но те още не го схващаха. Секретарят и премиерът се насочиха първо към стената, която имаше черен фон и се спряха пред нея. Като гледате тези снимки нещо прави ли ви впечатление? Иво и командоза разглеждаха лявата страна, Робинзон отдели време на дясната. След няколко секунди всички те стигнаха до един извод. Доколкото виждаме, това са фотографии на мъртъвци, но все известни личности, всеки има своята история. Точно така, това са хора, до които сме успели да се доберем. Както виждате, те не са малко, но в сравнение с портретите на другите три стени, бройката е нищожна. Иво се доближи и с интерес за разглежда мъртвите вече физиономии. Мога ли да попитам за някой от тях или това е тайна? Някои неща са секретни, но вие сте вече в отбора и на повечето ви въпроси ще отговорим. Бащата на Деница посочи една от снимките и попита. Спомням си този случай, този юнак не беше ли от хората на Цаки? Точно така, пласираше му кокаина, как му беше името, господин главен секретар? Кънчо Попов, убихме го през февруари 2009 година. Последва го Чочо Михайлов, викаха му слабия, само след 2 месеца издирихме и него. Като казвам ние, говоря за моите момчета. После на 26 февруари, но 2015 година опукаха и Божан Борисов и прословутата банда на сопите се разпадна, останалите от нея се разбягаха при други босове. В групата, която изби тези мафиоти са 4 и са отлично обучени, имат само една слабост. Така ли, каква? Използват много куршуми. Искат да са сигурни и почти винаги изпразват целия пълнител в жертвите си. Че какво лошо има в това, важното е, че вършат работа. Така е, те са от най-продуктивните. Похвалиха ми се, че преди време са очистили и друг голям бос и Чоалаха, но после се е наложило да се отърват от трупа му, защото е нямало как да го пренесат оттам за доказателство. Поради тази причина него все още го водим, че е в неизвестност, но съм склонен да им вярвам. Стимулираш ли ги подобаващо? Повече от добре, навярно вече са милионери. Иво премина към друга снимка. Това не е ли Стойчо от Перник, викаха му гризлито. Той е, ти май добре си запознат с лицата от подземния свят. Той работеше с още 2, обираха банки и отвличаха хора. Ето я датата, убили сме го на 19 май 2013 в колата му. Сега си спомням, че него го оправи една наша служителка, спокойно отишла до мерцедеса му и през отворения прозорец му вкарала 3 куршума.
Било е след полунощ, точно пред неговото заведение и той навярно я е помислил за проститутка. Но и другите му двама авери са пълни от репки, ако си спомняте наскоро при един скандал на магистралата убиха човек с камък, стори го Венко Параванов, спря Корчимбера. Сега неговата снимка също виси тук, но е на другата стена. И всички тези престъпници вие ли сте ги умъртвили? Абсолютно, винаги караме нашите хора да носят по някое доказателство. Е, понякога имат и пропуски, но кой не греши? А има случаи, когато късметът е срещу тях, наскоро напълниха един с куршуми, а той пак оживя. Ей ги там, от другата страна, само четирима са, стреляни, но оцелели. Всички погледнаха натам, на цялата стена, отсветена в сиво висяха само четири фотографии на хора, които познаваха от новините. Командо се загледа в тях, спря се и посочи единия. За този разбирам, него всички го знаем и е логично нашите колеги да са опитали да го убият. Другият, Ромът, също постоянно си търси белята с тези наркотици и това, че сте опитали да го премахнете не ме изненадва. Но ето той винаги съм го мислил за недосегаем, нали беше съветник на президента. Богат, влиятелен. За всички бе очевидно, че комунизмът не е бил пречка за него. Трябва наистина да имате неограничени правомощия, за да поръчате убийството му, тези с белите якички обикновено минават между капките. Най-успелите престъпници рядко имат престъпен вид. Той премина границата, взе се на сериозно и забрави откъде е тръгнал. Започна да мами дори партньорите си, а някои от тях бяха наши спонсори. Накрая за прилича на курва, при него всичко опираше до пари. Въпреки, че не успяха да го убият, изплатихме на момчетата цялата сума, защото преценихме, че сме го наказали достатъчно, той никога няма да се възстанови напълно и за цял живот ще остане инвалид. Това бе болезнена ирония, показваха на един от своите, че не бива да забравя откъде е тръгнал. Те го бяха създали, сега те го приземяваха. Ей там он е отсреща аналогичен случай, също мастит бизнесмен, но с него нямаше изненади, групата тогава си свърши работата перфектно. Всички погледи се насочиха към снимката, която им показваше премиерът и Иво изненадан възкликна. И на него ли помогнахте вие, тогава по всички вестници писаха, че когато го намерили мъртъв в хотелската стая аутопсията е показала масивен инфаркт. Така и трябваше да бъде, за масовата общественост това звучи правдоподобно. Но инфаркт се предизвиква лесно, дори в аптечната мрежа могат да се намерят съставки, които дозирани правилно лъжат патолозите. Обикновено приемат, че починалият е страдал от синдрома на Бругада. Новков развълнувано се обади, господин премиер, учудвате ме, че притежавате подобни познания. Дори аз не знаех тези подробности. Хайде сега, Драгомире, не се прави на света вода не напита, не вярвам моите доклади драстично да се различават от твоите. И аз до сега така мислех, още повече, че ги пишат моите момчета. Изпомняте ли си какво са използвали? Да, в общи линии. Още долу в кухнята на хотела са добавили в омлета му хлорхининов фосфат, безобиден медикамент, но ако се приеме само той. После вече някъде по етажите са подменили минералната му вода с друга бутилка, предварително подготвена, тя е съдържала минимално количество простигмин. Не се очудвай, че знам подробностите, и аз тогава толкова се впечатлих, че задълбах в материята. Бизнесменът е хапнал, после е пинал от водата и е бил дотам, съставките са ускорили колапса на дихателната дейност и са предизвикали сърдечен удар. Явно само едното лекарство не убива, то подготвя почвата за второто, но двете заедно са несъвместими. Предполагам, че после някой от твоите е влязъл и отново е сменил бутилките, но това са само мои хипотези. Ако се беше гътнал без нищо, смъртта му би изглеждала твърде необяснима, все едно да завариш евнух на посещение в публичен дом. А какъв е този синдром, за който споменахте? Някакво генетично заболяване, което причинява внезапна смърт на иначе здрави мъже, обикновено докато спят. Прави впечатление, че на тази стена липсват снимки на жени. Бизнесдамите не ви ли създават проблеми? Те все още не са прехвърлили границата, за сега изпълняват договорките. Но моля те, не ги наричай така, защото ще умра от смях, а тази стая не е подходящо място за веселие. Какви дами, та те са като хиени? Само като погледнеш тънките им присвити устнички и безжизнените очички разбираш, че това са едни сметачни машинки. В главите им са само проценти и приходи, счетоводни отчети и банкови извлечения, при тях чувства не търси.
хиени и то вълча порода. Свят на цифри и никакви други интереси. Няма да се изненадам, ако някоя от тях мисли Бавария за модел на BMW, Пуерто Ваярта за вид плод, а Марта Винярд за сорт грозде. Абсолютно съм съгласен с теб, те ще впишат и топките ти като фирмен разход. А и женствеността им куца, освен 2 за пренасене 3 симпатяги, за останалите ще кажеш, че са се гримирали на тъмно. А лошият стил не допринася за мъжко внимание. Когато разполагаш с пари, жиголо лесно ще намериш, но няма ли ги чувствата, все едно го правиш с вибратор. Нали казват, че естрогенът и тестостеронът движат света. При тях този баланс го няма, всичко е почти на сила. Те го осъзнават и затова се отдават на работата си, но без пълноценен секс рано или късно превъртат. Може би затова са вечно намръщени. И ти ако си в постоянен предменструален синдром много, много няма да се усмихваш. Ако питаш мен, те са си направо в тотална менопауза. Групата премина към отсрещния край и оттам надничаха печално известни физиономии на бандити, все още живи. Ето заради тези наглеци поддържаме фермата, те са ни като трън в очите. Вярвам, че всички сте чували за тях от вестниците, за съжаление повечето от написаното е вярно. Разиграват си коня без никой да ги пипне злокобно продължителен период. Вижте го тоя, в целия свят срещу него има издадени присъдия за дрога, я за пране на пари, но тук България си е на свобода. И ние го бяхме прибрали, но една съдийка от СГС го пусна под домашен арест. Представяте ли си? За съжаление това започна да се случва смущаващо често. И него ще докопаме, това е сигурно, но сега се разхожда с огромна охрана, нека малко да свали гарда. Понякога в съдебните зали се случват ужасни неща, които плашат дори мен. Излиза, че заради 10 продажни съдии се обезсмисля работата на цели институции. Тук виждам още един познат образ, сега е защитен свидетел в едно дело. Ние им викаме доносници, плазмодии. Те са потире за пренасене ненадежни и от прогнозата за времето. За тях дори не искам да говоря, по-добре да си седят в тинята, която обитават. Мекотели първо качество? Мислят си, че като предават своите ще цъфнат и вържат. Кажете ми, кой уважаващ себе си мафиот ще преглътне предателството и ще ги остави да живеят, докато той търка наровете? Всичките рано или късно ще ги освиткат. Те го осъзнават, затова избират сигурността на решетките. Предпочитат обаче единичните килии пред всички затворници, които искат да им станат приятели. Между другото, тук сте, за да си изберете някой от снимките, той ще е първата ви задача. Най-отдолу, в шкафовете има пълна информация за тези тарикати, събирана е с години. Навярно всички са олицетворение на параноята, кой ги знае дали въобще излизат от къщи. Робинзон, ти какво мислиш? Че стига да искаме, ще ги пипнем. Те може и да носят часовници, но ние разполагаме с цялото време на света за това. Секретарят го изслуша и кимна. Добре го казахте. Елате, сега да ви покажа бегълците. Последната стена, боядисана в кърваво червен цвят, също съдържаше десетки фотографии, но там се виждаха и непознати лица. Командо, който досега само слушаше, посочи една снимка, свряна между тези на братя Гелеви и на небезизвестния Цаки. Бихте ли ми казали кой е този? Физиономията му нищо не ми говори. Той е сърбин, затова не го познаваш. Името му е Биники Маки и е поръчител на убийство. Той май е единственият поръчител, когато сме заковали с доказателства, но и него не успяхме да опазим. Избяга през 2014 година и се покри някъде в чужбина, навярно в родината си. Ще ви кажа един факт. Знаете ли, че 10% от всички осъдени бягат навън и ни се изплъзват, за 2011 година са 977, за 2012 – 891, съвсем малко са намалели. С няколко държави нямаме договор за екстрадиция и те спокойно заживяват там, нищо, че са осъдени. Всъщност на Цаки вече не му е тук мястото и Бай Петко трябва да го свали от стената. На 21 април 2015 година СГП прекрати разследването срещу него поради липса на достатъчно доказателства. Как няма да се бунтуват хората след като виждат, че и срещу най-големите злодеи делата безславно приключват? Тук идва вашата роля, момчета, вие сте последната ни надежда. Как така няма достатъчно доказателства, той не беше ли обявен като босът на голяма банда? Беше, но е кихнал на когото трябва и обвиненията са снети, дори и Интерпол е уведомен повече да не го търси.
Но защо и да го издирват, ние си го знаехме, че е в Дубай, само дето там не можехме да го пипнем. Тези тук познавате ли ги? Това е Веска Меродиева, от кръга Орион. Тя не избяга ли в ЮАР? Там е, по последни данни си гледа живота в Йоханесбург, в този град притежава мезонет. На времето я осъдиха за обсебване и дадоха 5 години, а тя офейка. После мъжът и почина и сега банкерката на воля харчи парите на хората, които обра. Ето тези покубиха Стоян Балтиев и ги осъдиха на по 18 години, но да не са луди да влязат в затвора, през декември 2014 година избягаха. Спомняте ли си случая, тогава само за това се говореше? Ако не ме лъже паметта, няколко човека пребиха това момче пред една дискотека в студентския град. После до съда стигнаха трима от извършителите и магистратите прецениха, че те са виновни и ги осъдиха, но накрая двама от тях се покриха и досега са в неизвестност. Информацията ти е точна, но непълна. Убийството се случи на 5 декември 2008 година пред злополучната дискотека Амнезия, която после закрихме. Сега обаче следва най-интересното. Ние нашата работа си я свършихме, събрахме доказателствата, намерихме десетки свидетели и дори очевидци на мелето и прокуратурата внесе обвинителния акт. Да не си помислите, че някой е бил осъден? Въпреки признанията на извършителите, делото се точи 6 години и нормалните хора започнаха да се питат какво се случва, та всичко да върви толкова бавно. Братът на убития, момчето се казва Борислав, изрече една фраза, която описва всичко и тук аз заставам на негова страна. В едно интервю той каза, ако бях дядо Коледа, щях да донеса ковчег на съдебната система и медиите се скъсаха да го цитират. Но какво мислите се случи? За да успокоят общественото мнение, с 300 зора убийците бяха осъдени и вкарани в ареста, та да изчакат там, докато присъдите им влязат в сила, обаче родителите на един я мотивирали една съдийка и тя преценила, че на сина им няма да е комфортно в килията и го пуснала под домашен арест. След това един неин колега, за да не остане назад, освобождава и останалите. На 14 декември 2014 година е издадена заповед за задържането им и когато нашите служители отиват да ги приберат, на адреса си е открит само един я от тримата, Александър Даниелев, а другите двама отдавна били духнали в неизвестна посока. Знаете ли къде са? Естествено, ако ви интересува, ще намерите данните в кутиите. А на магистратите, които са ги пуснали да си ходят вкъщи, не сте ли търсили сметка? По конституцията имат имунитет и не подлежат на контрол от наша страна, затова са недосегаеми и практически могат да решат каквото си поискат. Тази съдийка, Пепа Кръчмата и казваме, защото обича да си пива, редовно върши подобни безобразия, но както вече ви казах, ние сме безсилни. Но не е само тя, на следващата снимка виждате убиецът от дискотека Соло, Илия Тодоров се казва. Него го осъдиха на доживотен затвор, по сходен начин напусна страната и се покри завинаги. Това леке пък го пусна печално известната Чаталова и то при издадена вече присъда. Този Илия Тодоров не намушка ли с нож две млади момчета? Всъщност три, но едното оцеля. Страхливец от световна величина, крил се между хората и ръгал младежите с ножа си в гърбовете. Тогава отново се опитаха да покрият доказателствата, дори измислиха някакъв мистериозен извънземен, който го е извършил, защото бащата по онова време се изживяваше като политик, но камерите на храма Света София бяха записали всичко и съдиите като никога бяха единодушни. Добре де, излиза, че при всички бегълци са замесени съдии, които въпреки доказателствата, практически са им подарили свободата. Никой не е луд при издадена такава дълга присъда да си седи вкъщи и да чака съдебните власти да го привикат в затвора, естествено е, че ще избяга. За нас е недопустимо такива хора дори да съществуват, та те опорочават цялата система, а вие ми казвате, че ги знаете, а не смеете и с пръст да ги пипнете. Така е, въпреки всичките си несъвършенства законът е такъв, а аз съм се клел да го спазвам. Вие обаче не сте, ако разбирате какво искам да кажа. Ясно, разбрахме ви. Ние по принцип нямаме проблеми с кръвта, повече ни притеснява мастилото. На тези снимки вече виждам въпросния чимбер, оня, който уби командоса на магистралата с камък и после изчезна. Само като им чуеш прякорите и разбираш какъв е умствения им капацитет. За него приятелите на убития събраха и ни предадоха голяма сума пари, те ще бъдат награда за тези, които го намерят.
По стечение на обстоятелствата пострадалият е бил добре обучен, изкарал е няколко години във френския чуждестранен легион, а го уби някакъв дребен бандит в пристъп на ярост. Значи понякога близки на жертвите събират пари и ви ги предоставят, за да накажете извършителите. Те ги даряват на МВР, а ги прибираме ние, защото нашето звено върши работата. Но парите за командо са нищо в сравнение с тези, които получаваме в някои други случаи, например, когато отвлекат някой богаташ. Когато го върнат, и то ако го върнат, той дава мило и драго да открие и сам да накаже похитителите, за него 1-2 милиона са нищо в сравнение с подигравките и ужаса, които е преживял. А като куриоз ще ви споделя, че най-голяма и рекордна за сега сума е събрана от ожилените вложители на КЦБ, Кооперативната централна банка, над 5 милиона. Този, който ги завлече, като видя какво го чака, избяга в една съседна държава и те съвсем пощуряха. Само от един естраден певец и от един бивш министър, засегнати от далаверите му, са дарени 2 милиона, а от подребни вложители – още 3. Ето го и въпросния измамник, добре го вижте, че ако решите да го подгоните, да не го объркате с друг. Цвятко Славов, няка как да го объркаш, този мустак е уникален. Любовната му афера с парите приключи, защото се взе твърде насериозно. Но и при него постъпихме типично по-български, хванахме Алибаба, а изпуснахме разбойниците. Какво искаш да кажеш? Очевадното? Нали не мислите, че той сам е замислил и осъществил схемата? Съучастниците му сега се притаиха и чакат да видят какво ще стане с него, та да знаят да бягат ли и те на някъде. С тези милиарди, които свиха, могат да изберат и най-далечната дестинация, щом с толкова много държави нямаме договори за екстрадация, изборът е голям. А защо още никоя от другите групи не е тръгнала след него? Повечето избягват да пътуват в странство, предпочитат да работят в България. Някои от тях имат семейства и навярно за това гледат да са наблизо. Не че няма желаещи, него май половината нация иска да го очисти. Ако изключим някои правозащитни организации, си е точно така. Знам, че правят всичко за пари, но понякога им се чудя на безочието. Все си мисля, че ако някой гей се сбие с циганин, тия смешници ще изпаднат в тежка дилема кого да оплюят, и двата типажа са от любимите им рожби. А намесили се и някой затворник, ще са в пълна безизходица. И на нас са трън в очите, но сме ги оставили да живуркат заради европейските изисквания. Щом им плащат отвън и не просят от нас, нека си поддържат офисите и да следят за правата на убийците. Не са се опарили, затова живеят в някакъв си техен, стерилен свят. Докоснат ли се до острието на реалността и запяват друга песен? Значи ако поступаме някой самозабравил се защитник на престъпници, няма да нараним ничии чувства? В никакъв случай, но нека не се занимаваме с ниски топки. И без това на подобни организации ки рано или късно им секва финансирането и от тях остава само лошият спомен. Пошегувах се, определил съм оставащото ми време на този свят са по-висши цели. Като ще чистим утайките, поне да ги степенуваме по важност. Тия, които си живеят живота в стила ми, ако нека ги забравим. Споменахте, че жертвите на отвличания даряват пари, за да си отмъстят за преживения ужас. С техните мъчители имате ли някакви успехи? Не особено големи, защото всичките са по килиите. Но не сме ги зачеркнали, чакаме да им изтекат присъдите. Премиерът отново се обади. Повярвайте ми, за тях е най-добре да си стоят в затвора. Новков, може би си забравил, но твоите момчета премахнаха единия от бандата на безочливите, доколкото си спомням застреляха Кирчо гардероба някъде в младост. Вярно, този случай съвсем ми бе излетял от ума. Тогава поръчителят остана доволен и удвои сумата в наградния фонд. Поръчител звучи доста грубо, но като знам на какви издевателства бяха подложени тия хора, не се изненадвам, че търсят възмездие. Точно за това поддържаме вашите групи, заради възмездието. Командо се обърна към секретаря, ние имаме ли право да разберем кой е въпросният човек? Бих ви казал, но той помоли да остане анонимен. Все пак е близо до ума кой може да е, така, че вие и сами ще се досетите. Но хайде за днес да приключваме, защото с премиера сме заети хора, а ни чакат и други задачи. Вие останете и добре разгледайте другите снимки, а след ден тире за пренасене 2 чрез Байпетко се свържете с мен и ме уведомете какво сте избрали. Разбрано, изборът е толкова голям, че няма да се затрудним. Но когато и да си харесаме, смъртта ще го догони, безспорен факт.
Харесвам уверените в себе си хора. Изберете си някой, намерете го и отървете света от него. Ще се убедите, че и възнаграждението си струва. До сега сме го правили проубоно и не сме се оплаквали. Простете за латинските ми изрази, исках да кажа, за благото на обществото. Така си е, няма ли престъпници, няма и престъпления, а от това всички печелят. Премиерът и секретарят се ръкуваха с тях и излязоха, след малко шумът от мощните двигатели на кортежа заглъхна и нашите хора отново останаха сами. Е, ученици мои, кого ще изберем? Аз предлагам да е някой избягал в чужбина, нека за сега не се показваме много-много из България. Но ние все още не сме разгледали всички снимки, нека го направим и тогава ще решим. Ясно е, че сме на финалната права, щом вече ни се довериха толкова много. А и премиерът се появи, това някак легитимира нашата дейност. Обърнахте ли внимание, че и двамата бяха облечени почти еднакво, явно секретарят иска да му подражава във всичко? Това лош знак ли е? Не говори добре за човека, имитацията е най-искрената форма на ласкателство. Естествено, моля се да не съм бил прав и да съм сгрешил в преценката си, но този човек малко ме притеснява, дори очите му издават мекушавост, изглежда сякаш е роден да целува задници. Не че храня някакви надежди за почтеността и на двамата, за да достигне до такъв пост, човек няма как да е бил светец. Хайде да излезем навън да побягаме и после ще продължим с снимките. Потренираха около час, но колкото и трудни упражнения да правеха, дори не се задъхаха, за тези няколко месеца телата им се бяха закалили неимоверно. Върнаха се в стаята, взеха си по един душ и отново отключиха залата на срама. Този път се насочиха направо към последната стена, тази с бегълците от правосъдието и продължиха да изследват закачените снимки. Вижте, това е Ясен Ясенов, така нареченият Яско, я извади и останалите подробности за него. Командо отвори шкафа и бързо откри каквото търсеше. Ето, тук пише, че и той е водач на банда и то вършеше най-тежките престъпления. Да видим още какво има за него. Опа, още някой съдия е станал богат. Въпреки всичко, което са знаели за него, някакъв го пуска за 3 дни в домашен отпуск и той естествено фейква. Интересното е, че и преди е бягал, но от Интерпол са си свършили работата и са го пипнали в Гърция, после са ни го върнали. Нашите магистрати обаче не отчитат факта, че човекът е склонен вместо да лежи в затвора, да се крие и го пускат отново, според мен напълно съзнателно. И ето ти го резултатът, от тогава от него ни вест, ни кост, съдиите са неприкосновени и няма кой да им търси сметка, а жертвите му и техните семейства гарва ни гияли. Не пише ли сега къде е, нали секретарят каза, че повечето ги знаят? Предполагаемо местонахождение, остров Пукет в Тайланд, точно там, където преди години ги удари цунамито. Ей, той си е избрал островче, по-далече и от нашето, виж го ти хитрецът. Ето какво, момчета, предлагам ви още от първия път да не поемаме на толкова дълъг път, а и въобще не е сигурно, че той е още там. Нека не се хвърляме веднага на такава трудна мисия, по-добре за начало да поемем някоя по-лека задача. Иво, я ни прочети какво пише за тези, които затриха Стоян Балтиев. Намериха кутията с данните от убийството на студента и я отвориха. Няма много, но поне е описано точното им местонахождение, а и те са аматьори, няма да ни затруднят особено. Как се казват тия пичове? Двама са, били Георгиев и Светлозар Стойнев, млади хора, но сторили непоправима грешка. Ами да бяха си излежали присъдата, след време тези 18 години щяха да се стопят на 10 и да излязат поживо, поздраво. Третият убиец, този, който е в затвора, няма да го закачаме, той си е получил заслуженото. На едното момче баща му не беше ли някакъв партиен функционер? Не съм запознат, случая го помня бегло. Но съм съгласен, щом искаме да стартираме с по-лека задача, може да изберем тези двамата или пък да накажем Илия Тодоров, убиецът от дискотека Соло. Все едно, на всичките имаме настоящите адреси. Утре ще уведомим Бай Петко какво сме решили и той ще се обади на секретаря. Но искам, ако свършим работата както трябва, после да изберем нещо по-сложно, с по-голям обществен отзвук. Струва ми се, че най се разшумя по край фалита на банката, ако нямате против, нека втората ни мишена да бъде Цвятко Славов. На теб май ти хареса наградата, обявена от вложителите. Ако я получим ще ви подаря моя дял, знаете, че парите не са ми приоритет. Ако наистина ни преведат такава сума ще я вложим в нашия проект,
Сещате се за какво ви говоря. Тогава решено, втората задача ще е Славов. Ако не ни преварят. Да, ако не ни преварят. Ще отделим ли време на останалите фотографии или ще ги оставим за друг път? Нали си избрахме мишени, хайде да се изнасяме от тук, че от тия изверги ми се повдига? Това са поредните кучи синове, с които ще се справим, но какво от това, на тяхно място веднага ще се появят други. Така е, прав си, но поне ще са наясно какво ги чака. Иво, заключвай и да вървим към столовата, че от ароматите, които се носят оттам ми потече слюнката. Бай Петко пак е надминал себе си. 10. Цяла нощ мислиха и накрая решиха да започнат новата си кариера с издирването и наказанието на убийца от дискотека Соло, Илия Тодоров. По принцип всички злодеи, окачени по стените, бяха с подписани присъди и те можеха да изберат когото си поискат, но няколко фактора наклониха везните точно към този индивид и те единодушно взеха решението си. Първо, не искаха много тире за пренасене много да се мяркат из България, та да не улесняват издирвачите си, които навярно не стояха с скръстени ръце и усилено ги търсеха. Второ, те все още нямаха достатъчно опит и предполагаха, че тази задача ще е по-тире за пренасене лесна от останалите, а искаха първата им мисия да приключи успешно и да покажат на хората, гласували им доверие, на какво са способни. И трето, може би най-тире за пренасене важното, като гледаха на записите как убиецът тича около жертвите си и подлоги мушка в гърбовете, а после се качва в такси и офейква, те вътрешно вече го бяха обрекли, такива нищожества нямаха място в техния свят. През последните години бяха убивали хора за много по-дребни престъпления, този сега с тези си действия направо се изстреля на върха на класацията им. Решиха след закуска да извадят кутията с всички данни от разузнавателните служби, да проучат внимателно написаното и да тръгнат по следите на беглеца. На разсъмване успяха малко да поспят, но бяха нетърпеливи и още в 8 часа нахлуха в столовата. Бай Петко, но ще взехме решение. Моля те, обади се днес на секретаря и го уведоми, че сме избрали Илия Тодоров. Дадено, момчета, предполагам, че той още преди обед ще изпрати фотографите. Какви са пък сега тия фотографи, за пръв път ги чуваме? Амионя се крие в чужбина, за да го ударите ще са ви нужни международни паспорти и добре обмислена легенда за прикритие. Ще ви снимат, ще ви приготвят документите и след някой и друг ден може да потегляте. Ясно, тъкмо ще използваме това време да научим всичко за него. Бай Петко отиде да информира началството, а те хапнаха набързо и отново се върнаха в стаята на срама за последни подробности. Насядаха направо на земята и Робинзон нареди. Командо, чети всичко, ние ще те слушаме. Ако на някой нещо не му е ясно, веднага да пита, пропуски не бива да допускаме. Боецът извади една папка от кутията и зачете. Така. По последни данни този тарикат се е покрил чак в Аржентина, явно тати добре го е финансирал. С тях нямаме договор за екстрадиция, с съседните на нея държави, също. Той живее в едно имение в източната част на остров Огнена земя, нещо като управител е. В Аржентина има няколко провинции, столицата на тази се казва Ушуая, но имението лесно ще го намерим, защото тук са дадени точни GPS координати. Ето някои данни за самата държава. Огромна площ, 30 милиона население, говорим език, испански. Иво, това е по твоята част, ти избра да освояваш испанския. Валутата им е аржентинско песо, курсът е променлив и за това не е посочен. За Андите всички сме чували, това е основната им планинска верига и се простира и в околните държави, а те са Бразилия, Чили, Парагвай и така нататък. В общи линии е това, нас основно ни интересува къде е нашия беглец, а тук това е оказано подробно. На вратата се почука и домакинът влезе. Свързах се, по обед ще пристигнат фотографите. До тогава си измислете някакви имена, но това не е задължително, може да работите и с вашите. Обядвайте по-рано, с тях ще има и човек, запознат с географията на района и поне няколко часа ще ви запознава с подробности за маршрутите. С него ще съставите план за влизането, а и за напускането на мястото, където се крие вашата цел. Там как ще действате си е ваша работа, за секретаря най-важни са вашата безопасност и резултатите от операцията. Е, все ще измислим някакъв план, 3 месеца се подготвяхме точно за такива мисии. Благодарим ти, бай Петко, когато се появят фотографите лайни извикай. Почти до обед разглеждаха и обсъждаха данните от папката,
После хапнаха и зачакаха техническите лица. Изглежда, в тази конспирация участваха повече хора, отколкото бяха предположили в началото, но тайната все пак се пазеше. А може би не всички знаеха за какво става дума, те идваха, свършваха си работата и си тръгваха, мислейки, че помагат на военните или на някоя друга легална институция. По едно време отвън се чу шум и видяха, че часовоят от бариерата води към постройките някакви хора, предположиха, че това са така наречените фотографи. Всички бяха с куфърчета, а един от тях дори бе понесъл статив и рулос бяло платно, което явно щяха да използват за фон. Групата шумно нахлува в фоайето и се разположи по фотоайлите, всички се държаха свойски и личеше, че не идват за пръв път. След малко бай Петко влезе при тях и ги покани да го последват. Заведе ги пред малка стаичка, подобна на килер, където вече бе монтиран кинопрожектор, цифров фотоапарат, статива бе приготвен, а бялото платно бе прикрепено отзад на стената. Влизайте един след друг и когато ви снимат, оставете при фотографа имената, които сте си избрали, написани на листче. В новите ви документи ще фигурират тези псевдоними и с тях ще минавате границите. После, когато снимките приключат, се върнете в стаята си, там ще доведа човекът, отговарящ за логистиката. Един по един започнаха да влизат в стаичката, вътре фотографът им правеше по няколко пози в профил и фанфас, после ги караше да си слагат и няколко чифта очила, та да ги снима и с тях, след това ги освобождаваше. И Командо, и Иво оставиха за документите истинските си имена, само Робинзон, който държеше на анонимността си се наведе и замислен написа някакво име на листчето, оставено за него. Когато свършиха и тази работа тръгнаха по коридора и вкупом влязоха в стаята си. Домакинът още не бе довел логистика и Иво използва момента да разпита стария си приятел какво име си е избрал. Разказвал съм ти, че на времето живях в София, там преминаха младините ми в служба на отечеството. Професията ми беше рискова и често когато изпълнявахме задълженията си, се случваше някой случайен куршум да ни отраска или да ни нарани по-сериозно. Веднъж гонехме едни магистрални бандити, които се бяха специализирали в обири по пътищата, с полицейски униформи спираха автомобилите на чужди граждани, спукваха ги от бой и офейкваха с превозните им средства, а после в някой скрит гараж ги претърсваха за скрита валута. Ние бяхме надушили въпросната банда и от информатор дори знаехме къде ще чакат през тази нощ, затова разположихме няколко засади на шосето и се притаихме. По някое време те се появиха, ние им налетяхме и започна гонка през полето, но не си мислете, че беше лесно, те бяха свили една полицейска кола, а те са с подсилени двигатели и е по-трудно да ги стигнеш. Както и да е, надупчихме им гумите и те щат, не щат се предадоха, но един от тях скочи в движение и хукна да бяга в гората. Аз го последвах и вътрешно знаех, че ще го хвана, защото си разбирах от занаята, а той цял живот бе седял по баровете и единственото, което бе вършил е било да бие беззащитни хора. В цялата ситуация не бях отчел само един елемент, че той е с полицейска униформа и този пропуск без малко да ми коства живота. Гледам аз един полицай да седи под едно дърво и понеже бе нощ, не можах на време да го разпозная, че не е от нашите. Копилето ме гръмна отблизо, но улучи само рамото, което ми спаси живота. След това не повтори, та да ме довърши, а хукна отново и аз без проблеми го напълних с олово и той си умря някъде там, по чукарите. После излязох на магистралата, но обилно кървях, а и нашите униформи не са полицейски, те са черни, с по-свободна кройка и обикновено създават страх в хората. Почти 10 минути вдигах ръка на колите, дано някой ме вземе и ме откара в болница, но шофьорите се плашеха от вида ми и натискаха педала на гъста, бягаха като дявол от тъмян. Вече започваше да ми се вие свят и всеки момент щях да припадна, когато един фиат регата отби и спря до мен. Човекът се оказа лекар-гинеколог, но въпреки това професионално ме превърза, качи ме в колата си и като наруши поне 20 пътни правила ме откара за рекордно кратко време в Пирогов. В това време моите колеги цяла нощ ме търсили и накрая се прибрали в поделението, докато съмне. На другия ден докторът ми дойде на свиждане и тогава се представи, казваше се Юли Соколов, родом от Сливница, но практикуващ в тогавашната окръжна болница в столицата. Така се запознахме и в последствие станахме добри приятели, често се виждахме и дори понякога заедно ходехме по кръчмите. След случая Белите брези, когато за малко отървах затвора, аз напуснах работата си и дойдох по твоя край, от тогава този човек повече не съм го виждал.
Но съм му задължен, той ми спаси живота и сега реших в негова чест да използвам името му. Робинзон, ти си пълен с невероятни истории, ако решиш да издадеш мемуарите си, те 100% ще се превърнат в бестселър. Жив ли още твоят спасител? Надявам се, той бе няколко години по-млад от мен. Но му дължа услуга, ако някога го срещна, ще се реванширам подобаващо. Ти на доста хора поуправи живота финансово, време е аз да сторя нещо такова. Ако някога се почувстваме свободни хора ще го издирим, нали каза, че е родом от Сливница. А можем и да го поканим на нашето островче, от един лекар винаги има нужда. Може би го казваш на шега, но това е идея, трябва сериозно да я обмисля. И без това за там ще ни трябват проверени хора, а той е точен, може да му се доверим. Замълчи сега, че бай Петко води логистикът. Интелигентен възрастен мъж влезе при тях и тихо притвори вратата. Добър ден, господа, изпратиха ме да съставим план за вашето пребиваване в Аржентина. Нека да седнем и да поговорим, надявам се, че ще мога да ви помогна. Настаниха се около масата, той бръкна в куфърчето си и извади подробна карта на необятната държава. Доколкото разбирам ще имате работа на остров Огнена земя, на брега на океана. Ето как ви предлагам да стигнете до там. От тук с наша авиолиния летите до Испания и кацате в Мадрид, а там ще се прехвърлите на Иберия, това е техният въздушен превозвач. От Мадрид до Аржентина полетът е дълъг, но няма как, разстоянията са големи. Кацате в Буенос Айрес, още на летището обменяте повече пари, техните са песо и наемате кола, но само за първия етап от пътуването ви. С нея ще стигнете до курорта Мирамар, където ще се срещнете с наш човек, който също е българин, но от десетилетия живее там. Той ще ви предаде по още един комплект паспорти, но с друга, потире за пренасене различна снимка и с други имена, освен това е упълномощен да ви предостави оръжие, ако му поискате такова. Легендата ви за предаржентинските власти ще бъде, че сте орнитолози, тръгнали да снимат и да изучат навиците на кондора, който, макар и рядко, в Андите все още се среща. Възрастта ви е подходяща за тази заблуда, а ние ще ви осигурим и добро прикритие, като на легитимациите ви впишем и телефон за връзка в България, който уж ще е в дружеството за закрила на птиците. Ако някой любопитко от аржентинските служби се поинтересува от вас, наш човек ще потвърди прикритието ви и ще го информира, че сте в задгранична командировка. Но нека продължа. Оставяте наетата кола в Мирамар и с влак пътувате до Мар-дел-Плата, това са около 100 км, а вече оттам трябва да намерите начин да прекосите част от океана и да стигнете до Огнена земя. Координатите на имението, където живее и работи вашата цел ги имате и по крайбрежието лесно ще стигнете до там. Когато си свършите работата се връщате обратно с ферибота, но си осигурете и скриете някъде и гумена лодка, най-добре зодиак с извънбордов двигател. Заредете и резервно гориво, те горят около 50 литра на час и при някое по-силно вълнение ще са ви необходими поне 100 литра, за да се върнете на сушата. Оттам отново хващате влака до Мирамар, прибирате колата си и по най-бързия начин карате до летището на Буенос Айрес. Във втория комплект паспорти ще намерите и самолетни билети, от вас, за да не се различавате от снимките, се иска само да си сложите по един чифт очила и да се качите на самолета. Въпреки големината си Аржентина не е модерна страна и няма добри комуникации, ако сте бързи ще успеете да се измъкнете безпроблемно. Някакви въпроси? Откъде ще вземем парите за самата операция? На аерогара София ще ви чака наш човек с достатъчно долари, за да обиколите и света. Когато уточним кога ще тръгнете той ще бъде на VIP изхода и ще ви преведе оттам, митничарите дори няма да ви проверяват, само ще ви бият печатите. Бихме ви дали оръжие и от тук, но много рискуваме, и испанците и бразилците имат рентгени по летищата си. Не ни трябва оръжие, ние все още не знаем каква ще е ситуацията на място. Когато разузнаем терена ще решим как ще го направим, това си е наша работа. Има и още нещо. Секретарят иска непременно да донесете доказателство какво сте свършили, и без това заради прикритието си ще носите фотоапарати. Обикновено при първа задача е така, а и заради бонусите, които ви чакат, трябва да сме сигурни, че работата е свършена. Освен това искам да ви уведомя, че ако по някакъв начин се провалите и ви заловят, България официално ще отрече, че ви е изпратила на тази мисия. Това си е убийство, освен това е на територията на суверенна държава и ние няма как да признаем нашето участие.
След това, естествено, когато ситуацията се успокои, ще опитаме с дипломатически похвати да ви измъкнем и е почти сигурно, че ще успеем. Добре, това няма да е проблем. Иво, командо, вие искате ли да питате нещо? Не, според мен организацията е добра и ще се справим. Благодарим ви, господин лектор. Човекът стана да си ходи. Оставям ви картата, проучете я внимателно. На ваше място бих избрал и алтернативни маршрути, на непознато място много неща могат да се объркат. Така и ще направим, ще се подсигурим двойно, че и тройно, не се притеснявайте. Ето ви моя номер, когато решите да пътувате се обадете, за да подготвя билетите и командировъчните ви. Окей, скоро ще ви потърсим. Сбогуваха се и професионалистът си замина, а те отидоха да вечерят. Тази вечер Бай Петко бе надминал себе си, масата им бе отрупана с ордьоври, мезета, ядки и какво ли не още. Когато заеха местата си, той дойде с запотена бутилка ракия и заедно с 4 чаши я остави пред тях. Ще ме приемете ли на масата си? Заповядай, няма нужда да търсиш разрешението ни. Какъв е поводът, че си решил да почерпиш? Скоро ще се разделяме и тук отново ще опустее, затова докато все още имам компания ви каня да се чукнем. Иво не го търси, той е на безалкохолно, ние обаче ще се възползваме. Хайде, на здраве! Чашите звъннаха и те отпиха. Добра е, домашна ли е? Мое производство, гроздова. Момчета, от тук оттам чувам, че сте най-доброто попълнение до сега, но не се отпускайте, внимавайте, каквото и да вършите. Така ли, останалите не са ли като нас? Всички са добри, но вие видимо ги превъзхождате и секретарят е във възторг от вас. Никога до сега не се е случвало да дойдат толкова подготвени кадри, всички останали преминаваха обучението от край до край. Вас още на втория ден ви освободиха от часовете по ръкопашен бой, а по-късно Иво е победил сенсей Токугава, което никога до сега не се бе случвало. С снайпера и тримата сте отличници, а ти, наборе, без малко да биеш рекорда по забавено отваряне на парашута, дръпнал си въженцето само на 100 метра от земята, още малко закъснение и можеше да се размажеш. Нашата работа е да сме добри, за да побеждаваме, когато се налага. Един руски генерал беше казал, повече пот в обучението, по-малко кръв боя е бил напълно прав, без упорити тренировки шансовете не са на твоя страна. Чувал съм я тази мисъл и покрай работата си тук отчитам, че е правилна. Тези дни ще ви приготвят и паспортите, а после отлитате от гнездото, много ще ми липсвате. Бай Петко, не го преживявай толкова, нали сам каза, че от време на време ще се виждаме. Ако при първата ни задача всичко мине както трябва, нищо чудно след около месец пак да ни видиш муцуните. Какво искаш да ти донесем от Аржентина? Подаръци не искам, донесете ми ушите на оня убиец, Илия Тодоров, това ще ми е напълно достатъчно. Знаете ли, че едно от убитите момчета ми бе далече на роднина и въпреки, че не бе мирна глава, по-своему си търсеше пътя в живота, предстоеше му и сватба. За вратарчето по хокей ли говориш? Не, за другия на мушкан, Васил Алексеев. Тогава бе едва на 24 години, в разцвета на младостта си и никой от нас в семейството не е и предполагал, че жизненият му път ще свърши така трагично. Тогава приеми нашите съболезнования, на никого не пожелаваме подобна участ. Благодаря ви, но с приказки няма да го съживим. Намерете и убийте копелето, което го наръга, това ми стига. Знаете ли от кога чакам някоя група да избере тази задача, а сега стана така, че той се падна на най-добрите, явно Бог е чул молитвите ми. В такъв случай не се притеснявай, заради теб специално ще се постараем. Само че това за ушите му е неизпълнимо, няма как да ги прекараме през толкова граници без митничарите да ги открият. Щом не може, не може, и думата ви ще ми е достатъчна. Няма да е само думата ни, ще опитаме да снимаме трупа, та да го окачиш после на стената. Но бъди спокоен, всичко, което зависи от нас ще бъде направено. Четиримата пиваха и замезваха почти цяла нощ, обучението им бе приключило успешно и имаха повод да се почерпят. Почти на зазоряване се прибраха да поспят, вече не гонеха режим и само изработката на документите им все още ги задържаше тук. Не че цивилизацията им липсваше, по принцип те не обичаха шумните и многолюдни места и месеците, прекарани в фермата им бяха добре дошли, но вече бяха избрали задачата си и скоро трябваше да напуснат това тихо местенце. След 48 часа Робинзон позвани на номера, оставен им от логистикът, поговориха малко и той доволен затвори.
Готово, утре в 14 часа е полетът ни, но още час преди това ни искат на VIP-а. Какъв е този VIP, по дяволите? Иво, който като бивш спортист доста бе полетял с самолети, спокойно му обясни. Произнася се като Very Important Persons, или в превод на български означава много важни личности, това и командо можеше да ти го преведе. Такъв вход и изход има на повечето летища по света, през тях минават хората, не подлежащи на митническа проверка. Това обикновено са естрадни звезди, спортни величия и други подобни, нали не си представяте как карат, например, президента на щатите да показва съдържанието на чантите си. Ние, понеже имаме секретна мисия, също ще преминем през този вход, така ще избегнем нежелани проверки на багажа, а и камерите, разположени в останалите зали, няма да ни запишат. Разбрахте, добре са го измислили. Хайде тогава малко да се пораздвижим, а после да помислим какъв багаж ще ни е нужен за там. Оня ден лекторът спомена, че на аерогарата заедно с новите ни паспорти ще ни предоставят и пари за задачата. Най-добре ще е да пътуваме с малко багаж, а там, в Аржентина, вече да купим всичко необходимо. Тогава така ще направим, но все пак нека да съставим някакъв списък на нещата, които ще са ни нужни там. Ами после сядайте с командо и пишете, нека сега да потренираме. Така премина и този последен ден във фермата, по-късно вечеряха и легнаха да спят. И тримата бяха в страхотна форма, знаеха, че могат да се справят и с далеч по-сложна задача и се чувстваха спокойни. Прикритието, което им бяха измислили в нечий кабинет, щеше да издържи, хора, изследващи птиците пътуваха по целия свят и сега трима учени на средна възраст не биха предизвикали подозрение. А и защо ли? Аржентина не бе във война с никого, на територията и рядко ставаха терористични актове и службите и за сигурност щяха да са относително спокойни и дори леко нехайни. По-сложно щеше да бъде измъкването им от страната след убийството, защото там много неща можеха да се объркат, но нали за това бяха преминали цялото това обучение, за да се справят с подобни предизвикателства. Да, място за притеснение за сега нямаше, а ако там попаднеха в сложна ситуация, щяха да решават на момента как да подходят. Звезда, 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 звезда. В 12 часа на другия ден вече познатият им автомобил, с който преди 3 месеца бяха пристигнали, спря до бариерата и сигнализира на домакина. Бай Петко изтича при тях, прегърна ги един след друг и възбудено заговори. Моментът настъпи, време е. Вземете си чантите, аз ще ви изпратя до изхода. Всички се отправиха към чакащата ги кола, когато я наближиха, установиха, че дори шофьорчето е същото. Той излезе да ги посрещне и отвори багажника. Здраве желаем, господа, радвам се отново да ви видя. Как си, бай Петко? Всичко е наред, моето момче, жив и здрав съм. Откарай тези приятели до аерогарата, но побързай, около 13 часа трябва да са там. Няма проблеми, това бебче е като ракета. Нека да натоварим багажа и потегляме. Е, бай Петко, дойде моментът е да се разделим, но да се надяваме, че ще е само временно. Пази се и от време на време казвай по една молитва, тъй он е отгоре да е благосклонен към нас. Всяка вечер ще ви поменавам пред иконата в моите покой, и сам го бях решил. По-важното е вие сами да се пазите. Като внимаваме и обмисляме добре нещата, ще сме винаги на една крачка пред другите. Благодарим ти за всичко и си остани със здраве. Те се натовариха в колата и махайки му за сбогом се скриха зад първия завой. Шофьорът им не се беше гувал, мощната машина скоро набра скорост и когато наближиха столицата вече почти летеше. На няколко пъти минаха край контролни постове, но полицаите по нещо разпознаваха, че автомобилът е правителствен и само им козируваха. Малко преди един час спирачките изсвириха пред входа на аерогарата и малката им група се изсипа навън, отвориха багажника и започнаха да вадят чантите. Водачът на колата също слезе. Пожелавам ви приятен полет, където и да сте тръгнали. Също така ви нося специални поздрави от вашия приятел и мой колега Николай Гемижев от Велико Търново. Благодарим ти, желаем всичко хубаво и на теб. Как е той? Доколкото чувам, расте в службата. ВИП-те е натам, пред него ще ви чакат. Окей. Те се насочиха към оказаното място и скоро откриха закътания вход, той бе на метри от централните врати на аерогарата. Още щом ги видя към тях се насочи посрещачът им, млад човек, носещ черно дипломатическо куфърче. Добър ден, с вас ли е Юли Соколов? Ето го, той е старши орнитологът.
Това куфърче е за вас, господин Соколов. В него ще намерите паспорти, билети и документи, потвърждаващи прикритието ви. Има и 3 ръчни чантички, пълни с долари и евро, а за първо време сме ви осигурили и малко аржентински песо, докато успеете да обмените. Отделно сме опаковали 2 професионални цифрови фотоапарата, нали трябва с нещо да снимате птиците, той им намигна. Тези апарати имат и друга функция, при определена комбинация, осъществена с бутоните на таймера, мигновено ще се свързвате с нас, където и да се намирате. Комбинацията е лесна, тя се състои от номерата на вашите задгранични паспорти, независимо коя ще използвате. Най-добре ги запомнете наизуст, защото с паспортите ви всичко може да се случи, но фотоапаратите пазете като очите си. Ето ви и 3 сателитни телефона последно поколение, те са предплатени и разполагате с неограничени минути за разговори. Всъщност вършат и куп други неща. Наричаме ги сатфони. От мен е това, искате ли нещо да питате? Щом имаме пари, връзка с вас и документи, друго не ни трябва. Вътре някой ще ни изпрати ли? Да, всичко е уредено. Един митничар ще ви подпечата на място паспортите и ще ви заведе до изхода към самолета, оттам ще ви поемат стюардесите. Първо ще кацнете в Мадрид, на летището имате 1 час престой и после излитате за Буенос Айрес, а там ще следвате инструкциите, защото на мен подробности не ми съобщават, явно още не съм дорасъл. Какви подробности, отиваме в Андите за да снимаме кондорите, това е. Е, благодарим за съдействието, ние ще влизаме, че работа ни чака. Всичко хубаво и успех. Тримата, вече с легални прикрития, пристъпиха във входа за избраници и вътре всичко се случи така, както бе обяснил изпращачът им. Подпечатаха им паспортите, качиха ги в Боинга и ги настаниха по седалките, а малко след 14 часа излетяха по разписание. Полетът продължи малко повече от час, успешно се приземиха в Мадрид и там след кратък престой в транзитната зала ги придружиха до друг самолет, този път е Airbus на Iberia. Отново изживяха екстремното излитане и едва когато набраха височина останалите пасажери се успокоиха и се отпуснаха, стюардесите забутаха количките с напитки и закуски, а нашите хора доближиха глави и започнаха да се съвещават. Всичко вървеше по план, след няколко часа щяха да се приземят в Аржентина, а там вече щяха да разчитат само на наученото от лектора и на себе си. Звезда. Летището в Буенос Айрес се оказа огромно, навярно бе по-голямо дори от Франкфуртското, но занемарено. Тъй като бяха само с ръчен багаж, тримата преминаха митницата сравнително бързо, насочиха се към гишето за коли и под найем и се наредиха на дългата опашка. След около час дойде и техния ред и те наеха малък микробус, който отговаряше на целите им, защото при нужда можеха и да нощуват в него. Разгънаха подробната карта, която носеха и мислено се запознаха с маршрута до Мирамар, а после вкараха координатите на курорта в GPS системата на автомобила. И Командо и Иво имаха валидни шофьорски книжки и можеха да се редуват на волана, но за сега това не се налагаше, разстоянието не беше толкова голямо и се разбраха до там да кара Командо. Шефе, обади се на нашия посрещач и му определи някъде среща за до вечера, надявам се, че до тогава ще пристигнем. Впрочем как трябва да се обръщаме към теб, нали вече си имаш име? Най-добре е както съм по паспорт, казвайте ми Юли Соколов. Така е по-безопасно за всички, стига с той Робинзон. Той извади телефона си и набра номера на свръзката, който им бяха съобщили още в България. След няколко секунди, необходими на сигнала да се качи до спътника, да се върне и да задейства с импулсите си апарата на човека в Мирамар, отсреща прозвуча свободен сигнал и някой вдигна слушалката, но заговори на испански. Здравейте, господине, започна Робинзон, обаждат ви се вашите нови приятели от България, навярно сте информирани за нас. О, здравейте, човекът премина на леко завален български, радвам се да ви чуя. Значи вече пристигнахте? В Аржентина сме, сега пътуваме към вас и се надяваме до вечера да се срещнем. Като гледам картата съдя, че до вас има около 400 км, ако колата издържи, след няколко часа бързо каране ще стигнем. Пътищата са хубави, не са като в родината. Следвайте маршрута по картата и няма как да се загубите. Малко преди Мирамар ще преминете през друго курортно градче, Мар дел Плата и оттам вече сте близо. Къде точно да ви търсим? На всеки час ще се завъртам пред музея Пунта Херменга, той е историческа забележителност и лесно ще го откриете.
Ако възникне нещо непредвидено, ще се чуем по телефона и ще определим нова среща. Разбрахме, до вечера на всеки кръгъл час един от нас ще застава пред входа на музея и ще ви чака. Точно така, там ще се видим. Робинзон изключи телефона и се обърна към спътниците си. Е, момчета, нещата започнаха да се подреждат. Всъщност, срещата с този човек ще е само превентивна, колкото да се запознаем и да знаем, че има на кого да разчитаме при нужда. От него ще вземем нашите паспорти за навръщане, тези, на които сме снимани с очила. За нашата мисия той няма да ни е необходим, а и надали изобщо знае защо сме тук. Но нека го запазим за резервен вариант, когато след няколко дни разузнаем терена около имението на нашия беглец от правосъдието и решим как ще действаме, може да се наложи да му поискаме някакво оръжие. За сега обаче ще си траем, не е нужно и някой друг да разбира каква е целта на посещението ни в Аржентина. Както кажеш, шефе, нали ти ръководиш операцията? Микробусът с лекота гълташе километрите, а улисани в разговори и планиране тримата приятели не усещаха как минава времето. Магистралата, права като конец до където ти стига погледа, бе прокарана през ниска растителност, така наречените пампаси и поради качествената настилка високата скорост дори не се усещаше. По някое време видяха отбивката за Мардел Плата, но според инструкциите продължиха направо, картата ги информираше, че до Мирамар остават по-малко от 100 км. Отбиха на някаква модерна бензиностанция за кратка почивка и там шофьорите се смениха, автомобилът им с пълен резервуар отново потегли за последната отсечка от пътуването им. Шефе, от тук до остров Огнена земя, където е нашата цел, разстоянието е огромно, ако разчитаме на микробуса трябва да пътуваме поне две денонощия. Така е, далечко е и когато след малко се срещнем с нашия сънародник мисля да го попитам за някакъв алтернативен транспорт. Оказва се, че Аржентина е огромна страна и хич не е лесно да я прекусиш. Доколкото знам населението е над 30 милиона, това не е шега работа. Така е, но заради безработицата повечето и жители са се наврели около Буенос Айрес и реално погледнато останалата територия е слабо населена. А забелязвате ли какви благозвучни имена имат повечето реки, градове и местности, за моето ухо, свикнало на названия като Дупница, Горно Луино или Дебелец например? Тукашните названия са като песен. Буенос Айрес, Рио де ла Плата, Аймар дел Плата, откъдето току-що минахме, за чужденеца звучат направо екзотично. И на мен ми харесват, но има и изключения. Знаете ли, например, че една от провинциите на необятната държава се казва Хухуй, което те кара да се усмихваш. На техния местен диалект това кой знае какво означава, но за българина навява определени мръсни асоциации. Имат и Патагония, също малко странно име за територия. Вижте, отпред се показа някакво градче, това трябва да е Мирамар. Намали скоростта, не ни трябват разправи и с местните полицаи. Микробусът навлезе в градчето, повъртяха се по страничните улици и скоро откриха музея, където трябваше да ги чака техният посрещач. Сградата бе голяма, величествена и добре осветена, а зад нея бе построен огромен паркинг, където спряха микробуса и зачакаха да наближи кръгъл час, та някой от тях според оговорката да отиде до входа. Иво, ти слез и се срещни с него, а когато се увериш, че всичко е наред, елате насам, ние няма нужда да се показваме. Наоколо заради музея сигурно е пълно с камери и не виждам смисъл физиономиите ни да стават достояние на всички заинтересовани. Доведи го тук, ще поговорим малко, ще го попитаме каквото ни интересува и после всеки да поема по пътя си. Иво изчака още няколко минути, после слезе и с нехайни крачки забиколи сградата, доближавайки централния и вход. Наоколо заради късния час не бе много оживено и опитното му око не откри сигнали за опасност, малкото туристи спокойно се разхождаха и навярно вече обсъждаха кой ресторант да посетят тази вечер. Пред входа един добре облечен човек от време на време си поглеждаше часовника и се оглеждаше, това изглежда бе техния посрещач. Той отиде при него и на испански го заговори. Добър вечер, нося ви поздрави от София. Човекът грейна от щастие и се засили към него с протегнати ръце. Дойдохте значи, вече мислех, че ще почакам още един час. Казвам се Стефан Величков, викайте ми Стефо. Как са нещата в моята родина? За съжаление, не много добри и май още повече се влошават. Добре сте направил, че сте предпочел друга държава, Аржентина ми се струва добро място за живеене. Прав сте,
По-спокойно е, но и тук корупцията е ужасяваща. Не можете да си представите през какви лакоми чиновници минах в началото, когато започвах бизнеса си. Къде можем да поговорим? Автомобилът ми е отзад, по-добре ще е да влезем в него, тъкмо ще ви запозная с останалите. Водете ме, всяка среща с сънародник е като празник за душата ми. Двамата бавно тръгнаха към паркинга, вече почти напълно опустял. Когато наближиха микробуса, вратата му се отвори и Иво помогна на спътника си да се качи, а после го представи на останалите. Купето бе достатъчно широко, а имаше и странична седалка и те, след като се поздравиха, насядаха кой където намери. Земляци, добре дошли. Инструктиран съм да ви окажа всякакво съдействие, така че без притеснения кажете какво ще ви е необходимо. Робинзон се прокашля и заговори. За сега ще ни е нужна само малко информация. Казвам се Юли Соколов и съм водач на експедицията, целта ни е да снимаме кондорите в Андите, плюс една-две подребни задачи. Интересува ни как можем по най-бързия начин да стигнем до крайбрежието, по-точно до остров Огнена земя. До там наистина е далеч, Аржентина е огромна страна. Всъщност наша е само източната част от острова, с столица Ушуая, останалата територия е на друга държава, по-точно на Чили. Ще трябва да шофирате хиляди километри, да прекосите река Парана и сте там, но това не е всичко. Островът е отдалечен от сушата и ако искате да сте с превозното си средство, ще се наложи да го качите на ферибота и с него да достигнете до там. Значи казваш, че е далеч, това губене на време не ми е по вкуса. Има и друг начин, но ще се наложи да зарежете микробуса. В Мирамар има три малки летища и по-богатите туристи често наемат малки самолети за екскурзии, а и за бизнес полети. Ако нямате много багаж, така ще ви е по-тире за пренасене удобно, колата може да оставите тук и да я приберете на връщане. Полетите са скъпи, но аз мога да ви помогна с пари, затова не се притеснявайте. Няма да се наложи, от дружеството за закрила на птиците ни отпуснаха добра сума. Къде са тия летища, ще ни насочите ли към някое? Сега ли ще пътувате, защо не изчакате до сутринта? За мен ще е чест да ви поканя на някое хубаво и тихо място и да се позабавляваме. След толкова години в чужда държава всяка среща с сънародник за мен е голямо събитие. Не разполагаме с много време и ние гоним срокове. Но ви обещавам, че ако е възможно, навръщане ще ви се реваншираме. Мислите ли, че в този късен час ще има будни пилоти? Това им е бизнесът, всеки ще се радва да го наемете. В такъв случай ни покажете пътя до най-близката писта и повече няма да ви задържаме, ще можете още преди полунощ да се приберете при семейството си. Нямам такова, изгубих ги отдавна. Ето, тази е посоката, когато излезем от паркинга поемете по дясната улица. Автомобилът им се вля в движението и следвайки указанията на човека, след около 40 минути се озоваха пред малко летище с две осветени от мощни прожектори писти. Ето, това е най-близкото, можете да оставите колата при пазача. Срещу няколко песо няма да се притеснявате, че докато отсъствате някой ще я задигне. Робинзон се загледа в малките машини подредени пред хангарите и се обърна към спътника им. Стефо, дали би могъл да ни намериш три парашута тип летящо крило, знаеш ги, от ония, които се управляват? По принцип да, тук трябва да има и клуб по парашутизъм, а за повече пари всеки инструктор ще се лиши от няколко бройки. За кога ще ви трябват? Изчакай малко, искам да се консултирам с своите спътници. Тримата слязоха от микробуса и се отдалечиха, а озадаченият им посрещач остана вътре да ги чака. Момчета, хрумна ми идея. Какво ще кажете вместо да ползваме ферибота и после с часове да се придвижваме до мястото, да скочим от някой самолет някъде в страни от имението и набързо да си свършим работата. Имаме точните координати и ако накараме пилота да прилети отгоре ще сме там за нула време. Идеята наистина е добра, но има няколко съществени минуса. Първо, ние не можем да свършим всичко наведнъж, ще се наложи да се промъкнем до там поне два пъти. Единия път ще разузнаем къде точно живее този Илия, ще разберем взема ли някакви предпазни мерки и най-важното, ще решим как да го направим. После се налага отново да се върнем на материка, да се здобием с необходимите оръжия, да съставим подробен план и да се върнем за последно. С парашутите е добре, но ако бяхме вече подготвени, а и пилотът трябва да е много наш човек. Представи си какво ще си помисли, когато трима непознати чужденци, натоварени с екипировка скочат от самолета му и то нощем.
Първата му работа ще е да изприпка в полицията и да разкаже какво се е случило, а тъй като ще им покаже и точното място на скока, те неминуемо ще организират някоя хайка. После пък, когато изпълним задачата си, властите вече ще имат нашето описание и ще затворят аерогарите и гарите, ще стегнат контрола и по границите. Виждаш, че така рискуваме прекалено много, по-добре да я караме бавно, спокойно и без свидетели. Прав си, но нека все пак сега да наемем самолет и да огледаме. Ще го направим, нали се представяме за закъснели учени, само че ще излетим на разсъмване. До там е далеч, поне 3 часа полет и още толкова, ако решим да се върнем обратно, така, че трябва да е светло, за да огледаме добре, а не е лошо и да направим няколко снимки от въздуха. Най-добре ще е след огледа пилотът да напусне острова и да кацне, за да слезем, но в някой потире за пренасене голямо населено място, че да се слеем с тълпата. После ще са ни нужни поне 2-3 дни, докато осигурим оръжието и с наши средства и вече подготвени да се върнем и да видим сметката на оня. Окей, така ще го направим. Сега се връщаме при земляка, но ще го помолим да уреди полета за сутринта, после е свободен. Точно така, тъкмо наземният екип ще има време да приготви самолета. Робинзон ги поведе към микробуса и там обясниха на Стефан какво са решили, а после всички тръгнаха към един хангар, пред който се суетяха няколко техника с работни гащеризони. Иво бе понаучил испански, но оставиха да говори техния посрещач, а те отидоха да разгледат близките самолети. След около половин час Стефан дойде при тях и им подаде връзка документи. Готово, оформих всичко на мое име, това са разрешителните. Позволих си и да платя, българските власти регулярно ми превеждат пари, така че не сте ме ощетили. Ще излетите в 4 часа сутринта, когато стигнете до огнена земя ще бъде вече светло и ще можете добре да огледате. Придържах се към версията ви, че сте учени орнитолози и отивате натам заради изчезващите птици. Пилотът също е уведомен какви са задълженията му, след обиколката той ще кацне в близкия град, казва се Пуерто Уилямс и ще ви остави, а после ще се върне тук. Благодарим ти, Стефо, много ни помогна. Ние мислим до седмица да се върнем и да си приберем микробуса, тогава може и да се почерпим. Но ако при нас нещо се обърка и се наложи да поостанем там, ще ти се обадим ти да го прибереш и да го върнеш на автомобилната компания. Ние го наехме от аерогарата, но предполагам, че те имат офиси и в по-големите градове. Затова не се притеснявайте, вършете си работата, но все пак предпочитам отново да се видим. Знам едно ресторантче на пристанището с такива морски дарове, че ще си оближете пръстите. Дали сме ти дума, ако има такава възможност, ще го направим. Сега се прибирай, а ние ще подремнем в микробуса, че в 4 часа трябва да сме във въздуха. Желая ви лек полет, приятели, и да ви върви във всичко. Благодарим ти, остани си със здраве. Новият им познат си повика такси, изчакаха го да отпътува и се запътиха към превозното си средство да поспят. Носеха малко багаж, а не бяха разопаковали и саковете си, на сутринта нямаше да губят време с него. Най-важните вещи, чантите с парите и паспортите им бяха прикрепени по телата им, телефоните и фотоапаратите, също. Нагласиха алармите, опънаха се по седалките и заспаха. 11. Въпреки непрестанният шум от самолетните двигатели, който цяла нощ се носеше отвън, те се събудиха свежи и отпочинали. Отдавна, още преди година Робинзон ги бе научил как пълноценно да почиват при всякакви условия, от него бяха усвоили няколко метода на автогенен тренинг, при които изпадаха в състояние подобно на транси, въпреки, че част от сетивата им бяха будни през цялото време, мозъкът и мускулите им успяваха напълно да се възстановят. В 3.30 алармите запищяха и те разсънени се надигнаха, грабнаха саковете, заключиха колата и оставиха ключа на определеното място, та принужда Стефан да я върне на фирмата за коли под найем. Разделиха си един голям шоколад и групово използваха туалетното помещение на хангара, където се поизмиха и приведоха в ред. За сега нещата вървяха добре, днес предстоеше да огледат имението, където се криеше тяхната мишена, да се установят някъде на спокойствие и да вземат решение как ще се справят с него. После, ако всичко минеше както трябва, щяха да напуснат Аржентина, но как щеше да стане това, щяха да покажат обстоятелствата. Карайте поред, винаги ги бе учил Робинзон, започнеш ли да гледаш много напред, пропускаш дребните детайли, а това в повечето случаи води до груби грешки.
А в професията, която сме избрали, това е недопустимо, обикновено пораженията са необратими. Малко преди 4 се натовариха в самолета, средно голяма Cessna с два витлови двигателя, пилотът затвори и заключи вратата и ми се качи отпред. От тавана над всяка седалка висяха слушалки и те си ги сложиха, така въпреки шума щяха да се чуват, а Иво можеше да дава нареждания в пилотската кабина. Двигателите изреваха и самолетчето се понесе по пистата като се тресеше като недобре нивелирана руска перална машина. От скоростта страничните светлини се сляха в една непрекъсната линия, след няколко секунди ускорение бяха във въздуха. Някой предвидливо бе оставил пълен термос горещо кафе и пластмасови чашки, командо стана и наля на всички. Отпиваха от ароматната течност и обмисляха последните подробности, скоро далеч под тях цивилизацията отстъпи място на девствени гори и обширни водни пространства. Полетът се оказа дълъг, но те не скучаеха, така улисани в разговори не усетиха кога пристигнаха до указаното място. В салона светна зелена лампичка, пилотът спазваше инструкциите да ги уведоми, когато наближат. Иво извади GPS тире и се загледа в данните, при тази скорост след 5-6 минути щяха да са над мястото. И тримата се наведоха към прозорците, Робинзон извади и фотоапарата. В този момент, който и да ги погледнеше отстрани, наистина щеше да ги вземе за трима учени, подхождащи сериозно към задълженията си. Самолетът се спусна рязко и достигна сушата, прелетя над Рехава горичка и пред очите им се показа имението, където според последните данни се укриваше Илия. Робинзон пусна апарата на автоматичен режим, сега той правеше по една снимка на всяка секунда, а командо с лист и молив в рука започна да скицирва. Иво само наблюдаваше, но запаметяваше различни важни подробности и както винаги при подобни задачи броеше на ум. По-късно това щеше да им е от полза, като знаеха скоростта на чесната лесно щяха да изчислят разстоянията. След миг постройките останаха назад, но пилотът отново се върна и започна да кръжи, докато Иво не му каза да се маха. Това беше, сега знаеха всичко за това място, но само наблюдението от въздуха не беше достатъчно, налагаше се да приближат и по земята. Самолетът се насочи към най-близкото градче с летище, навярно Пуерто Уилямс и започна плавно да се снижава, след 20-ти минути пред очите им изникнаха сградите на доста голям град. В края му бе пистата, гумите леко докоснаха земята, пронизително изсвириха и скоростта бързо започна да пада. Поролираха още малко, на бавен ход стигнаха до един хангар и там двигателите окончателно заглъхнаха. От близката работилница забързано изскочи дребно човече, изтича до самолета и отвори вратата. Изчака ги да слязат и забързано им заговори, като ръкомахаше с ръце и сочеше към града. По-бавно, амиго, не сме аржентинци, отговори му Иво, обясни по-спокойно какво искаш да ни кажеш. Оня се усети, че хората са чужденци и понижи темпото. Господа, ако сте към града мога да ви откарам. Смяната ми почти свърши и ако малко ме изчакате ще пътуваме с моята кола. Става, приятелю, покажи ни къде да занесем багажа. Човечето доволно ги поведе към автомобила си, голям и нов Сеат. Изчакайте ме тук, след 20 минути потегляме. Той се отдалечи, Робинзон заговори. Знаете ли, може и да ни излезе късметът. Ако този чудак има къде и да ни настани, ще бъде чудесно, така ще избегнем регистрациите по хотелите. Иво, попитай го за квартира и му предложи добри пари, може и да знае нещо подходящо. Добре, шефе, анонимността винаги е за предпочитане. Докато си говореха, шофьорът им се зададе от към хангарите, чист и с нови дрехи. Отключи багажника и им помогне да натоварят чантите си. Как се казваш, амиго? Густаво, сеньори. По бизнес ли сте дошли в моя край? Учени сме, изучаваме птиците и по-точно вашия прочут кондор. Можеш ли да ни препоръчаш някой сносен хотел? Стръвта бе хвърлена, новият им познат усети, че пред него стоят не някакви бедни туристи, а изследователи, и то с пари за харчене. Знам, разбира се, но защо да плащате скъпите стаи? Елате в къщи, на половин цена ще получите същото обслужване. Може, какви условия предлагаш? Сега ще ви покажа, след 20-ти километра сме там. Натовариха се в Сеата и по добре поддържаните пътища се понесоха към центъра на града. Густаво не ги бе излъгал, скоро пред тях се показаха първите сгради и колкото повече напредваха, толкова по-населено ставаше.
Колата измина още няколко километра и навлязоха в тиха уличка, застроена предимно с къщи, там спряха пред добре поддържан двор. Ето я моята къщичка, заповядайте вътре. На рамиличанките всички влязоха в двора, а домакинът им без да се мае ги поведе към едно бунгало, построено до оградата. Точно до него малка врата водеше директно към улицата, така можеха да влизат и да излизат без всеки път да минават през двора. Вътре има две стаи с по две легла, има също баня и туалетна. Ако ви харесва, настанявайте се. Идеално е, няма нужда да се тикаме по хотелите. Нека сега ти платим за 5 дни, а ако решим да останем за по-тире за пренасене дълго ще те уведомим. Оправиха сметката, той ги въведе вътре и им раздаде по един ключ. Чувствайте се като у дома си, аз живея в къщата в двора и ако имате нужда от нещо се обаждайте. Добре, Густаво, благодарим ти за гостоприемството. Човекът ги остави на спокойствие и през затревеното дворче се запъти към къщата си, навярно да полегне след нощната смяна. Мнимите учени останаха в бунгалото, разопаковаха багажа си и най-сетне се отпуснаха на удобните фотиоли. Така, може да се каже, че пристигнахме и вече сме близо до острова. Начертайте една карта на този картон и нека всеки от вас да нанесе данните и подробностите, за които си спомня. После ще огледаме кадрите от фотоапарата и ще включим и тях, така ще получим пълна картина на района. Разгънаха на масата едно руло бяла хартия и започнаха да чертаят по нея, после Иво с калкулатора на телефона си изчисли разстоянията. Когато разгледаха и снимките, единодушно стигнаха до заключението, че в общи линии са се справили, картата им се бе получила подробна и пълна. Ето е основната сграда на Чифлика, тук са конюшните, а в тези постройки предполагам, че живеят работниците. За него знаем, че е нещо като управител, значи може да е настанен и в основната сграда при собствениците. Днес ще починем и ще се запознаем с околните улички, за да сме подготвени в случай на внезапна атака от властите. След обед тримата ще обиколим магазините, най-вече спортните, защото трябва да купим удобни дрехи, обувки и някои други приспособления, които може да ни потрябват. Утре сутринта след като се наспим ще отидем до пристанището и с някой ферибот или туристическо корабче ще се доберем до острова, а там вече ще направим пълен оглед на цялото имение. Вечерта отново се връщаме с ферибота и с последните и най-пълни данни ще съставим план как да подходим. Предполагам, че навярно ще изгубим още ден-два за да си намерим подходящо за целта оръжие и да уточним начините за измъкване. Ако всичко приключи мирно и тихо, отново ще се върнем в Мирамар, за да се срещнем с новия ни приятел Стефа и оттам с нашия микробус ще се доберем до Буенос Айрес. Ще изкараме една нощ с него както сме му обещали, а той от своя страна ще ни предаде нови документи за самоличност, с които да пътуваме обратно. Вторият и по-тире за пренасене лош вариант е, ако нещо се прецака, тогава ще уведомим нашите хора в България какво сме свършили и с новите документи ще опитаме да се измъкнем от страната. Това няма да е трудно, границата е безкрайна и все някъде ще успеем да пробием, по-сложното е какво ще правим оттам тире за пренасене нататък. Всички съседни държави, включително Чили и Парагвай, са приятелски настроени към Аржентина и ако тя пусне нота за издирване, те ще се включат, което значи, че няма да можем да използваме техните летища и гари. Единственият изход ще е през океана, но с малък плавателен съд няма да стане, при нос Хорн има постоянни бури, които ще ни потопят. Значи решението е голям кораб и начин, по който да се озовем на него. Шефе, с водач като теб няма да пропаднем, а пък и не си струва да мислим за тези неща предварително. Нека да видим какво ще се случи тези дни и тогава ще решаваме, но аз предполагам, че ако подходим правилно ще имаме достатъчно време и да се измъкнем. Хайде малко да полегнем, а после ще излезем на разузнаване и на покупки. Така и направиха. Взеха си по един душ, отмиха мръсотията по телата си, натрупвана през последните два дни и се отпуснаха в широките легла за няколко часа релакс. По обед, вече напълно освежени се преоблякоха и излязоха на разходка по съседните улички, но целта им бе друга, искаха да си подсигурят безопасни маршрути за бягство в случай на опасност. Запаметиха подробностите и хванаха такси към центъра, оставаше да купят подходящи дрехи и обувки за утрешната си разузнавателна мисия. Колата ги остави на търговската улица и те влязоха в първия спортно-туристически магазин, който забелязаха, като веднага се насочиха към щанда за дрехи.
Учтивата продавачка им препоръча дрехи от Гортекс, нова разработка, която не пропускаше вода и същевременно позволяваше на тялото да диша. Взеха 3 комплекта в маскировачен цвят, манерки, бинокли, шапки с мрежи и препарат против комари, купиха си качествени бойни ножове и удобни обувки. На излизане си харесаха и 3 раници, също в камуфлажни шарки и напъхаха всичките си покупки в тях, накрая на касата оправиха сметката. Пред магазина се спряха на кратко съвещание. Забелязахте ли, че тук не предлагат огнестрелно оръжие, както е у нас? Слабо се надявах да има такова, та принужда да проникнем в склада и да се обслужим, но явно в Аржентина законите са други. Когато решим какво ще ни трябва, ще се разходим из крайните квартали, там не може да няма малки банди, които разполагат с такова. Няма ли да рискуваме като се движим по такива места? От кога рискът те плаши? Ние може и да изглеждаме като 3 туристи на средна възраст, но това е в наша полза. Ако някои наивници опитат да ни ограбят, ще се окажат неподготвени за това, което ги очаква, знаеш, че не си поплюваме. Да не би в българските големи градове разходките нощем да са безопасни? Но сега трябва да купим и още нещо, в пампасите на острова навярно ще гъмжи от влечуги. Робинзон ги поведе по булеварда да търсят аптека и когато откриха една, накара Иво да попита за противозмийски серуми с принцовки за еднократна употреба. Накрая взеха и 3 комплекта за оцеляване, които включваха различни медикаменти и превързочни материали плюс упойки, игли и конци за зашиване на рани и няколко ампули с адреналин, мощно противошоково средство, което се прилагаше при всякакви по-тежки случаи. Е, момчета, готови сме. Хайде да влезем някъде да вечеряме, а там ще поръчаме да ни приготвят сандвичи за утре, в джунглата на острова няма да има закусвални. Бяха запаметили посоката от която дойдоха и решиха да се приберат пеша, напоследък се бяха обездвижили, а това ги смущаваше. Пътюм се отбиха в едно малко ресторантче и вечеряха, а после поръчаха и сандвичите, като пожелаха да са опаковани добре. Утре на тръгване ще се заредим добре с захар и с сол, в екстремни ситуации те имат небивал ефект. Знаете ли, че на времето, когато служех в отряда за борба с тероризма преди дълги преходи ни караха да гълтаме по една чайна лъжичка сол? Инструкторите винаги си носеха в една кутийка и от време на време си соляха езика, а те не бяха случайни хора. Кога ще ни разкажеш повече подробности за тогавашния си живот, нима и след толкова години искаш да го запазиш в тайна? Никога, всички сме подписали декларации да си траем, а аз държа на думата си. Достатъчно е да ви кажа, че бяхме много добри и почти всички издънки, които сме допуснали са се дължали на началниците ни или на лошо разузнаване. Командваха ни хора, които нямаха понятие от тази работа, а и на повечето шефове от кръв им се повдигаше. Бяхме сериозна сила, но после се превърнахме в орда и започнахме да минаваме от другата страна, някои станаха гардове на бандити, други завзеха пазара с наркотиците и приоритетите им се промениха. Държавата се оказа лош родител и изтърва децата си на произвола, затова сега толкова убийства остават неразкрити. Вие сами виждате колко хора погубихме и никой не ни заподозря, а си представете какво може един обучен и интелигентен убиец, трениран от най-добрите в бранша. Ето я и нашата улица, май пристигнахме. Групичката им влезе през малката вратичка и се насочи към бунгалото, вътре извадиха всички покупки и ги разпределиха в раниците, за да не губят време на другия ден. Всеки си нагласи вещите, които смяташе, че ще са му необходими, изкъпаха се и легнаха, предстоеше им ранно ставане и ден с много повече рискове. На сутринта рано-рано Иво се събуди, облече се и направи няколко упражнения за разтягане на мускулите. После приготви цяла кана ароматно кафе и разбуди другите, след малко всички насядаха около масата. Отпиваха от горещата течност и обмисляха следващите си ходове, после нарамиха раниците и тихо напуснаха къщичката. Изминаха в мълчание 100 метра и спряха едно преминаващо такси, което ги откара на пристанището. Оказа се, че на всеки 2 часа тръгва ферибот към острова и там акостира на пристанището Рио Гранде, корабите се движеха дори нощем. Дълга опашка от коли и камиони се бе извила по кея, а през подвижен мост над водата се качваха пасажирите без превозни средства. Нямаше някакъв особен контрол, един служител на параходството само поглеждаше билетите на хората и ги пускаше да се качват, а това идеално устройваше нашите приятели. Иво купи билети за отиване и връщане и тримата се качиха, останали напълно незабелязани от останалите.
Насядаха по пейките на най-горната палуба и зачакаха сирената, оповестяваща тръгването на огромния кораб. След малко витлата заработиха и целият корпус се разтресе от мощта на двигателите. Сирената изсвири, един моряк отвърза дебелите въжета от кея и ги хвърли на борда, а фериботът величествено започна да се отдалечава. Островът никакъв не се виждаше и те разбраха, че картата ги е лъгала, дотам навярно имаше няколко десетки морски мили. Пътуването се оказа приятно, въобще не се усещаше, че се движат по вода и ако не бяха стотиците албатроси, кръжащи в небето над тях, човек можеше да си помисли, че пътува по земята. След около час огнена земя се показа в далечината и явно скоростта бе добра, защото земята бързо се приближаваше. Робинзон се бе покачил на мостика и снимаше огромните птици, професионализмът му го караше винаги да се вживява в ролята, която играеше. Останалите пътници започнаха да се насочват към мостчетата за слизане, а двигателите на някои от потире за пренасене нетърпеливите шофьори заработиха. Капитанът умело акостира и корабът замря, овързан за брега с дебелите въжета. Тримата орнитолози изчакаха реда си и слязоха, на брега седнаха на една пейка и извадиха подробна карта на острова, която им бе дал Стефан още в Мирамар. Изчислиха разстоянието до имението, налагаше се да изминат 30 км в пресечена и непозната местност и решиха да наемат такси. По пътя натам имаше още няколко хасиенди и те накараха шофьора да спре при последната, не искаха да му издават точно за къде са тръгнали. Останалите 5-6 км изминаха пеша, водеше командо, който преди години бе участвал в конфликта в Камбоджа и такива терени и преходи му бяха познати. Когато стигнаха до крайната си цел, слънцето вече се бе вдигнало, сега с просто око различаваха главната сграда, конюшните и къщите за работниците. Хората вече се трудеха по полето и нашите хора решиха да не се приближават повече, а и оттук виждаха всичко, което ги интересуваше. Окопаха се на един малък хълм и зачакаха, а Иво извади снимка на Илия Тодоров, огледа я внимателно и им я подаде. В базата, където се обучаваха, многократно бяха изучавали тази физиономия и я знаеха наизуст, но все пак искаха да са сигурни, а не да убият по погрешка някой невинен с подобна външност. Времето бавно отминаваше, те лежаха неподвижно и не сваляха биноклите от очите си. Един мъж, яздещ кон, който много приличаше на човека от снимката, на два пъти мина през полето, като явно надзираваше ратайте, но бе прекалено далеч, за да са сигурни. Настана сиестата и всички се прибраха на сянка, което даде възможност и на тях да починат от непрекъснатото взиране. Около 16 часа хората отново излязоха на работа и се трудиха до 18, след това уморено се насочиха към тяхната сграда. Конникът отново се появи, отдалеч се чуваше как ги хока и се кара за нещо, после се приведе над гривата на коня и го подкара към конюшните. Погледите и на тримата бяха вперени в него, защото интуитивно усещаха, че това е техния човек, но искаха да са напълно уверени. Той се позабави в сградата, явно нахрани животното и се появи от другата страна, напът за господарската къща. Спря пред главния вход, поотупа си дрехите и влезе, а след малко се появи на малко балконче на третия етаж. Беше се разсъблякал и носеше в ръка чаша с някакво питие, но бе сложил и тъмни очила, което мигом ги увери, че това е тяхната цел. В папката с негови снимки, която разглеждаха в залата на срама, имаше подобна негова фотография с тъмни очила, бе от негово изявление по интернет към главния прокурор, направено няколко седмици след като избяга от дома си и се покри някъде, та да не влезе в затвора. И тримата шумно изпуснаха въздуха си, той беше, нямаше никакво съмнение. Ето, бяха открили своята мишена и сега тя стоеше и си пиеше питието само на 300-400 метра от тях, мислеща, че е в безопасност и, че убийствата на невинните момчета ще и се разминат. Робинзон фокусира обектива и започна да снима, направи 10 кадъра и се обърна към тях. С тези снимки ще удостоверим, че сме го открили, а е добре да го снимаме и после, след смъртта му. Хайде да се спуснем отзад и да ви кажа как ще подходим, но мисля, че тази работа няма да се окаже толкова трудна. Те се свлякоха от височинката и се навряха под един бодлив храст. Сега с тези камуфлажни дрехи бяха съвсем незабележими. Сближиха главите си и Робинзон им заговори. Ето как ще стане. Сега тръгвате обратно към Рио Гранде и се прибирате с ферибота, а аз ще остана на позиция. Облечен съм подходящо, нося и мрежа против комари, така че мен не ме мислете. Убедихме се,
че в магазините не продават огнестрелно оръжие, а с въздушна пушка от това разстояние няма как да го свалим. От бандите може и да купим някое пушкало, но ще мине време, а може и да ни пробутат нещо некачествено или неработещо. Сега сме пипнали този Илия и не мисля да му подарявам още няколко дни да живее и да тормози работниците. А и това неговото живот ли е, невъзвръщенец, далеч от дома и мразен от всички? Ще го направя с арбалет, знаете, че когато живеех в гората ловувах дивеч точно с такова оръжие и с него съм безпогрешен. А и това оръжие ми е слабост. Но твоят стреляше с стоманени топчета, а тук не вярвам да продават такива. Няма значение с какво стреля, дори за момента е по-тире за пренасене добре да е с стрели, че причиняват по-големи поражения. Вчера в спортния магазин видях, че имаше богат избор, но няма да те обременявам с марки, мен ме интересува мощта му. Поискай от продавача някой, който е с сила на опън най-малко 175 либри, това се равнява все едно да вдигнеш 80 кг от земята когато го зареждаш. Ще искаш полиспастен арбалет, това ако не можеш да го преведеш не е проблем, тях ще ги познаеш по колелата в краищата на лъка, през които минава тетивата. За сега всичко ясно ли ти е? Полиспастен, сила на опън най-малко 175 либри. Точно така, а ако намериш 200 либри още по-добре, но те са по-редки, защото се зареждат трудно, при тях използват специални въженца или макари. Цената и на двата ще е висока, но нищо, целта оправдава средствата. Виждам, че за арбалета си ме разбрал, сега да поговорим за стрелите. Че какво има да говорим, стрели като стрели. А, много се лъжеш ако мислиш, че всички са подходящи. Обикновено тия, помощните арбалети, стрелят изпотире за пренасене дълги стрели, затова ще купиш 5-6 броя карбонови с дължина 20 инча. Ако нещо се объркаш мери на ръка, това са около 50-52 см. Продават ги с върхове за стрелба по мишени, но те не ни вършат работа, ти искай ловни върхове с режещи остриета. При остриетата също има няколко вида, ако имаш възможност избери такива, които летят затворени, а при удара в целта се отварят, те са по-точни. Ти, командо, за да не скучаеш му помагай при избора, но само толкова, защото за съжаление не знаеш испански. Когато купите тези неща отново ще отидете при щанда за дрехи и ще ми купите една маска за лов и едно гили. Чакай, чакай, говори на български. Маската за лов скрива лицето ти и дивечът не те вижда, все едно си се намазал с защитни цветове. Не си ли гледал ловни филми, в които ловците носят такива маски? Гледал съм, използват ги предимно ловците с лък. Това е така, защото стрелят много отблизо и трябва да са невидими, иначе дивечът ги усеща. При хората е същото. Гилитопък е специално на метало, използват го снайперистите, които проникват дълбоко в тила на врага. Ти на времето нали имаше нещо такова? Имах, и въпреки, че го бях правил сам, ми вършеше чудесна работа. Моето без втъкани папрати, клонки и листа и така се сливах с околната среда, че дори и да ме настъпиш в гората, пак няма да ме видиш. На мен ще купиш фабрично произведено гили, има богат избор и ще гледаш да е с по-зелени тонове, тук местността е такава. Днес наблюдавахме нашия човек от 300 метра, но когато реша да стрелям с арбалета, трябва да съм най-много на 50. Гили той маската за лов ще ми помогнат да се приближа почти до балкона и да се прицеля точно. Сега се сетих, че за мерника нищо не съм ти казал. Искам или оптически, но най-малко с 4-кратно увеличение, или колиматорен, те са с светеща точка и от близка дистанция са незаменими. Когато купиш арбалета дай някой песов повече на продавача, но го искай прострелен, кажи му да го нагласят за 50 метра. До тук всичко ясно ли е? Да, запомних подробностите, а и командо слуша, ако нещо забравяш ще ме подсети. Не трябва да забравяш, защото не ми се ще да губим още няколко дни в чакане. Сега искам малко да сменим темата. За оръжието и маскировката ме разбрахте, нека поговорим за това как ще се оттеглим безопасно. Колкото и да мисля, все повече се уверявам, че с ферибота не е сигурно, зависими сме от прекалено много хора, а и на него сме като в капан. Най-добре идете с нашия хазяин на кея и наемете някоя лодка за 2-3 дни, но да бъде бърза и сигурна. Парите отварят много врати, като дадеш достатъчно ще наемеш най-доброто, но не взимай надуваем зодиак, както ни препоръча лекторът във фермата. Разстоянието е голямо, обикновено има и вълнение и в такава ситуация една надувна лодка не е най-тире за пренасене доброто решение.
Вярно, спецчастите по целия свят ги използват, но за кратки преходи или в тихи води. Потърсете някоя здрава, голяма и мощна ладия, а резервоарът да е пълен с гориво. Густаво няма да се очуди, той знае, че искаме да снимаме птиците и молбата ти ще му се стори логична, а за да умекне още повече, измисли и някаква загадъчна жена, която ще водите на разходка. Значи купуваме оръжието и другите дреболи, наемаме лодката и после какво? Ще гледате до следобеда да сте готови с всичко и като го натоварите в лодката подкарвате насам. GPS-тиреа лесно ще ме откриете, аз от тук няма да мърдам. Все пак всичко се случва и ако не ме намерите на това място се връщайте в квартирата, а на следващия ден елате пак. Ще привържете лодката някъде на брега и ще я маскирате, ще ми донесете нещата и като мръкне аз ще опитам да го доближа, тогава ще видим какво ще стане. Ако имам добра видимост, ще стрелям, ако не, ще оставим за следващия един ден. Сега важното е, че вече сме го открили и рано или късно ще се доберем до него. Освен арбалета и стрелите ще трябва да мъкнеш и апарата, та да докажем, че сме го очистили. Няма нужда, вие ще снимате от тук и пак ще имаме доказателство. Впрочем, докато уговаряте лодката, на място се огледайте и за някой по-голям съд, ако стане напечено може да го вземем назаем и да бягаме с него. Искаш да кажеш да го откраднем? Наречи го както искаш, важното е да отървем кожите. Дори и до Патагония да достигнем по вода, пак е нещо, оттам ще търсим друг превоз. Сега тръгвайте, а утре по това време ще се оглеждам за вас. Дръж си телефона включен, трябва да имаме постоянна връзка. Добре, но не прекалявайте с разговорите, не искам някой клинчещ работник случайно да чуе звъненето и да разбере позицията ми. После може да каже на другите или я да се усети, че дебнат него, затова ме търсете само в крайен случай. Окей, разбрахме се. Иво и Командо внимателно тръгнаха обратно към пристанището в Рио Гранде, още сутринта бяха закупили билети за отиване и връщане и сега не очакваха да имат проблем с местата. Докато достигнат до градчето мръкна съвсем, но фериботите се движеха денонощно и те знаеха, че ще успеят да се придвижат до Пуерто Уилямс, за да изпълнят поръчката на Робинзон. Ето, в далечината се видя Кея и те се затичаха към чакащия там кораб, а капитана, като ги видя, даде знак на машинното да изчакат още няколко минути. Вече бе захладняло и ги настаниха на една закрита палуба, където имаше и барче с кафе и закуски. За да не губят време после да търсят ресторанти в града те си поръчаха по няколко сандвича и докато стигнат брега успяха да заситят глада си. От пристанището наеха такси, което ги откара направо в квартирата, а там първо се отбиха в къщата на Густаво. Командо позвани и любезният им домакин се появи на вратата. Добър вечер, сеньор Густаво, искаме да ви попитаме нещо. За утре след обед сме планирали малка разходка в океана, знаете ли как можем да наемем подходяща лодка? Тази нощ отново съм на работа, но сутринта се връщам. Ще поспя малко и ако искате ще ви заведа на Кея да изберете нещо подходящо. Идеално, колко добре стана, че се запознахме с вас. Ще бъде ли удобно около 14 часа отново да ви обезпокоим? Разбира се, ще отидем с моята кола и там ще ви оставя. Благодарим ви предварително, много сте любезен. Тримата се разделиха и той отиде да се приготвя за смяната си, а те се запътиха към своето бунгало и удобните легла за няколко часов освежителен сън. Магазините отваряха около 9 часа местно време и тази сутрин те много-много не бързаха с ставането. Чак в 8 Командо се размърда, повъртя се в кухничката, почука на вратата на Иво, за да му каже, че кафето е готово и отиде в банята да се приготви за настъпващия ден. След час и двамата бяха готови, отново преговориха за ръките на Робинзон, натъпкаха чантичките с достатъчно пари и излязоха. Всъщност, преди обед имаха да посетят само спортния магазин, където се надяваха да купят всичко необходимо, после да се приберат и да чакат хазяина им да се върне от работа. Решиха да походят пеша и се насочиха към центъра, без да обръщат внимание на подсвирващите им таксита. Аржентина се оказа съвсем прилична държава, в магазините имаше всичко, останалите хора дружелюбно се усмихваха и по улиците почти не можеха да се видят полицаи. Техният сънародник Стефан Величков не бе сгрешил, когато преди години бе избрал да емигрира именно в тази страна, животът тук бе наистина много по-спокоен отколкото в България, беше все едно да сравнят тяхното тихо градче с София.
когато стигнаха до магазина, се насочиха направо към щанда с ловните стоки, привлякоха вниманието на продавача и Иво му посочи арбалетите, висящи на стената, припомни си изискванията на техния ментор и заговори. Искаме да купим един по-мощен ловен арбалет, какъв ще ни препоръчате? Служителят, разпознавайки ги, че са клиенти с възможности, се впусна в многобройни обяснения и технически подробности, като сочеше оръжията зад себе си. Какво казва той, зашепна му командо, не е нужно да ни рецитира Библията. Попитай го, ще ни осигури ли всичко, каквото търсим? Доколкото разбрах, имат само 3-4 модела по 175 либри, останалите са или с обикновен лък, или по-слаби. Това е добре, нашият приятел искаше точно такъв. Въпросът е кой от двата да му вземем, едните са американски, а другите тайвански. Ами звънни му и го попитай, и без това трябва да проверим при него всичко наред ли е. Иво направи знак на продавача да го изчака и набра номера на съгледвача, Дебнещ Илия Тодоров на острова. Ало, шефе, можеш ли да говориш? Да, около мен няма жив човек. Какво има? Първо искам да ти кажа, че всичко е наред, след обед Густаво ще ни води на пристана да изберем лодка. Сега сме в магазина и с командо се двумим какъв арбалет да ти вземем, тайвански манкунг или американски тенпойнт. И двете марки са световно известни, но предполагам, че американският ще е поне 3-4 пъти по-скъп. Тъй като вършат еднаква работа, купи манкунг, стига силата му на опън да е над 150 либри. Водят го мека 400 и 175 либри, това достатъчно ли е? Напълно, убиеце, а другите неща има ли ги? Предполагам, виждам стрели с всякаква дължина и с различни върхове. Купи ми карбонови, но ако няма и алуминиевите, ще свършат работа. Не забравяй и маската, а освен това поиска и едно флаконче с маска за тетивата, тя няма да е от стоманено въже като моята и трябва от време на време да се смазва. Всичко ще вземем, не се притеснявай. На щанда за дрехи видях и снайперистки на метала, накрая и там ще се отбием. Как изкара нощта? Ако изключим мравките, змиите, комарите и боболечките, всичко мина спокойно, нашия човек седя на балкона до полунощ и изкърка почти цяла бутилка алкохол. После се прибра, а тази сутрин рано-рано зъл и вкиснат подкара работниците, все едно гледах рубинята и заура. Ако и тази вечер излезе на балкона, може и да му е за последно, но за сега не искам да говоря предварително. Не забравяй да помолиш продавача служителите да ти прострелят мерника, нека го нагласят за 50 метра точна стрелба. Ясно, разбрах. Ако няма друго, ще затварям, би трябвало след обед по някое време да се видим. Поздрави на командо и довиждане. Телефонът замлъкна и Иво отново се обърна към човека зад щанда с новата информация. За около час бяха готови с всички покупки, оставиха и добър бакшиш на доволния продавач, а той ги покани в стрелбището да присъстват на прострелването. Те и двамата многократно бяха стрепяли с самоделния арбалет на командо, дори преди 2 години с него убиха едно подкупно ченге в Търново, но за това, на което станаха свидетели, се оказаха неподготвени. Това бе едно наистина върховно оръжие, стрелата летеше с над 100 метра в секунда и се забиваше толкова дълбоко, че после не можеха да я извадят, налагаше се да развиват върха и той оставаше вътре в пълнежа на мишената. Накрая, когато го нагласиха за необходимата дистанция, пъхнаха арбалета в специален камуфлажен кълъф, подарък от магазина, и служителите ги изпратиха до изхода. Навън, натоварени с оборудване, те махнаха на първото такси и се прибраха направо в квартирата. Първата част от плана им беше изпълнена. Препакетираха всичко отново, натъпкаха подребните неща в раниците си, но апаратите оставиха на видно място, та домакинът им да не се чуди къде са тръгнали с толкова багаж. Хапнаха, починаха малко и към 2 часа почукаха на вратата на Густаво, който би трябвало вече да е готов и да ги чака. Идвам, идвам, скъпи гости, само да взема ключовете от колата. Гледам, доста сте се натоварили. Няма как, трябва и да се работи. Значи мислите, че няма да е проблем да наемем лодка? Ще ви заведа при мой познат, който се занимава с риболов. Катерът му е бавен, но сигурен, няма да ви подведе. Само за днес ли ще го искате? Ние ще му платим за 3 дни, та да е спокоен човекът. Ако успеем да направим качествени снимки, може и още днес вечерта да го върнем, ако ли не, утре или в други ден. Но когато отидем при него, му кажи, че нямаме нужда от кормчия, ние сами ще се справим. Това е малко необичайно, но вече ви познавам и ще гарантирам за вас.
Нямаше да искаме подобна услуга от него, но на лодката ще имаме и гостенка, а тя е стеснителна. Сега разбираш ли защо искаме да сме сами? Вече ми е ясно, нашите жени са по-срамежливи от европейките. Хайде, качвайте се. Сеата избръмча и шофьорът подкара към крайбрежието, след 20-ти минути спряха на тясното площадче пред някакво рибарско селище. Всички слязоха и Густаво ги поведе към една голяма рибарска лодка, привързана към кея, на която някакъв човек димеше с лулата си и гледаше към тях. Когато се приближиха достатъчно забелязаха, че морякът е метис или индианец, но знаеха, че в Аржентина все още живеят десетки местни племена и не се очудиха. Густаво се забърза към рибаря и зарадван му извика. «Педро, водя ти клиенти, слез да те запозная с хората». Индианецът се раздвижи и пъргаво скочи от палубата. Двамата се здрависаха, техният хазяин ги представи и дръпна човека към колата си. Поговориха 10 минути и само веднъж повишиха тон, но накрая явно постигнаха споразумение, стиснаха си ръцете и тръгнаха обратно. Господа, Педро ще ви отстъпи лодката си, но иска да му предплатите за 3 денонощия. Освен това ще ви напълни резервуара догоре с гориво и ще ви даде електронен навигатор, за да не се загубите по крайбрежието. Дали приема долари? Естествено, 300 долара ще оправят работата. Командо извади пачка долари и се разплати с собственика, после и тримата пренесоха багажа им от колата на лодката. Педро ги вкара в командната рубка и им показа как работят някои уреди и как се управлява лодката. Не беше сложна работа, няколко лоста, копчета и кормило, а и те повечето уреди нямаше да ги ползват. Командо натисна пусковия бутон и двигателя глухо забоботи, стрелките по циферблатите заеха местата си и те се приготвиха да отпътуват. Изпращачите им скочиха на сушата и отвързаха въжето, което придържаше лодката, командо даде бавен напред и изви руля към океана. Всичко беше наред, катерът послушно изпълняваше всички команди и като изсвириха с сирената двамата поеха навътре в открития океан. Часът вече бе 16 и те нямаха много време, затова форсираха мотора и от скоростта носът се вирна над водата. Тренирай, ако успеем да изпълним нашите намерения на Сейшелите и купим няколко корабчета, ще ни трябват и моряци. Ела, хвани руля и дръж посоката, сам ще се убедиш, че никак не е трудно да управляваш плавателен съд. Загледаха се в компаса и стабилизираха курса, според изчисленията им огне на земя бе точно отпред, но заради местоположението на Робинзон се отклониха с няколко градуса надясно. Бяха решили да не му звънят повече, вече се бяха чули и знаеха, че при него всичко е наред. Двигателят монотонно боботеше, катерът пореше водата и бързо гълташе милите, след около час пред тях се появиха очертанията на острова. Докато командо се занимаваше с управлението Иво провери координатите и на GPS-а, който показа, че се движат в правилната посока и ще акостират на 2-3 км от мястото на засадата. Хайде да се преоблечем още от тук, по-добре е на брега да не губим време. Подай ми раницата, маскировъчните ми дрехи са там. Съблякоха своите ярки туристически одежди и бавно и внимателно се преоблякоха в камуфлажни униформи, обуха и здраво стегнаха вързанките на туристическите си боти. Напъхаха старите дрехи в един съндък на палубата и бяха готови, а и брегът вече бе на 50 метра. Вкарай катера в оня шубрак, хем няма да се вижда, хем ще е защитен от вятъра. Ако успеем да си свършим работата, може още тази нощ да потеглим обратно, но я си представи, че Илия точно тази вечер е решил да отиде някъде на бар, тогава може и да почакаме. Да ти кажа, и 5 дни да го чакаме не ме бърка, имаме сандвичи и вода, имаме си и нашата компания. Кога друг път ще ти се случи да нощуваш в аржентинските степи и да си разказваш истории с приятели? Оня вече е пътник, не го мисли повече, а се наслаждава и на момента. Знаеш, че с каквото се захванем го докарваме до край, а и с такъв като Робинзон успешният край е предизвестен. Давай сега да привържем здраво лодката за тези корени, че приливът като нищо ще я отнесе. Събраха всичкия багаж до левия борт и с умела маневра на кормилото го долепиха за брега, а после скочиха в гъстата растителност. Прекараха едно здраво въже през халката на носа и друго в задния край на корпуса и завързаха строен възел краищата им до близкия дънер. Разтовариха багажа и го разпределиха помежду си, после бавно се запътиха към имението. Челен дозор отново бе командо, който на всеки 5-6 крачки спираше и се ослушваше, а после продължаваше.
Напредваха с постоянна скорост и би трябвало след час да са на позиция, но веднъж им се наложи да заобиколят цяло поле с работещи жени и загубиха още ценно време. «Виждаш ли оня хълм?» – зашепна командо. «Там трябва да е Робинзон. Още десетина минути и сме там». Отново се запровираха през шубраците, наоколо започна да мръква и скоро работниците щяха да прекратят работа. Усилиха темпото, оставаха им още 20 метра, когато от земята до тях безшумно се надигна Робинзон и ги дръпна надолу. «По-тихо, момчета, точно отпред пасе стадо лами, а овчарят седи до тях. Нека да изчакаме, скоро ще се стъмни и той все някога трябва да ги вкара в обора. От кога са тук?» «През целия следобед, изключих и телефона да не би случайно да звънне. Не, че е голям проблем, щях да го приспя и да го завържа, но по-добре е да избягваме свидетелите. Вие всичко ли носите?» «Твоята поръчка е изпълнена на 100%, а лодката, здрава и голяма, е скрита на брега. Така ви искам, сега остава само да чакаме». След малко стадото с екзотичните животни потегли към чифлика, звънчетата на ламите издаваха, че те все повече се отдалечават от тях. Нашите хора отново нарамиха багажа и тихо се качиха на хълмчето, откъдето имаха пряка видимост към балкона на Илия. «Нашият човек след обед вижда ли се?» «Тук е, навярно скоро ще прибере коня и ще се появи. Дайте да разопаковаме нещата, че да съм готов, мога и по-тире за пренасене рано да тръгна към него». Извадиха покупките, стрелите и арбалета оставиха за накрая. Робинзон облече ги ли той наистина сякаш се скри в шумата, седнал на земята с него приличаше на купа сено. Пресегна се, извади арбалета от калъфа и започна да го оглежда. Прикладвай се взря през мерника. Отлично, точно каквото ми трябваше. За този модел само бях чел, той е от най-новите разработки на тайванците. Ето, тук в паспорта му пише, че лъкът ускорява стрелите до 360 фута в секунда, това са близо 110 метра. Много съм доволен. Покажи ми и стрелите. Иво му подаде колчана с десетина стрели в него, всичките словни върхове. Ето за това говорех, виждате ли тези режещи краища? Така са проектирани, че по пътя си минават през всичко, вени, сухожилия и дори кости. Целта им е да причинят масивен кръвоизлив, при този вид лов дивечът умира от кръвозагуба, а не от шока, както е при огнестрелните рани. И мерникът ми харесва, за близко разстояние е идеален. Подай ми сега и маската, няма какво да чакам повече. Приятелят им си сложи и маската, прикрепи колчана под лъка на арбалета, обърна се към тях и вдигна палец. Снимайте всичко, от тук имате чудесна видимост. Аз сега с пълзене ще се приближа колкото мога по-близо до оградата и ще го чакам да излезе както с нощи. Ако всичко мине по план, още тази вечер ще прекосим залива, ако ли не, и утре е ден. На металото е качествено и по някое време може и да ме изгубите от поглед, но не се притеснявайте, следете и снимайте него и неговите реакции. Далечко е, но и апаратите и биноклите са качествени, така че не очаквам проблеми. Имате ли нещо да ме питате? Мисля си, че бай Петко пожела да му занесем ушите на ножарчето, ако падне от балкона опитай да ги вземеш. Моля се да не пада, ако остане горе ще ни даде поне 15 часа преднина. Докато съмне, докато го потърсят, а и докато го намерят, ние трябва да сме далеч, на път за Мирамар. Ушите май само ще ни затруднят, така, че нека ги забравим. А и нали от репката трябва да има някакъв приличен вид за погребението. Ех, колко сме милосърдни. Мислим за всичко. Такъв съм си, не сте ли ме преценили още? Хайде, аз тръгвам. Той се претърколи и се свлече надолу, скоро заради спецификата на екипировката му престанаха да го виждат и само движението на стъблата издаваше местоположението му, но скоро замръзнаха и те. Вече почти се смрачи и без уред за нощно виждане нямаше как повече да го наблюдават, затова прехвърлиха вниманието си към главната сграда на имението и пътят, водещ към входа. Не чакаха дълго, Илия, бе запрял коня си и сега уморено се прибираше към стаята си. Какъв живот? Помисли си Иво, имал е всичко, и приятели, и родина, а навярно и пари, щом е тръгнал по дискотеките. Само една негова постъпка, явно в нетрезво състояние тотално бе объркала живота му, а и на всички негови близки. След време от тук щяха да съобщят новината за убийството му на неговите родители, защото той не се съмняваше, че те знаят къде и по някакъв начин комуникират с него. Той не ги винеше. Кой баща и коя майка ще предадат детето си, пък било той убиец.
Но защо Илия е взел това грешно решение да бяга? Имал е достатъчно време да помисли и да разбере, че постоянното озръщане ще го убие по-бързо и от смъртна присъда. Впрочем, с това бягство той сам си бе подписал присъдата, родителите на убитите от него момчета биха дали мило и драго да видят и него в гроба. Най-добре за него щеше да е, ако бе влязъл в затвора, там щеше да има достатъчно време да осмисли постъпката си и въпреки лошите условия за живот там поне щеше да бъде спокоен. По-нататък е намаляване на присъдата, и е поредната амнистийка и погледнеш след някоя и друга година излязъл на свобода. Сега живееше навън, но бъхтеше в жегата от сутрин до вечер, нощем заради спомените се напиваше и спеше с отворени очи, винаги на штрек. Не живот, а монотонно съществуване. Сега убийството му нямаше да е нещо лично, просто се надяваха да покажат и на другите кандидати за бягство, че няма къде да се скрият, по-добре да си понесат последиците. Беше се замислил и когато залегналият до него командо го срита, се сепна и видя, че в стаята на Илия някой е запалил лампата. Започва се, ако излезе на балкона е свършен. Но мишената им не бързаше да се показва на чист въздух, той навярно влезе в банята, преоблече се и чак тогава си наля питие. Вратата на балкона се отвори и двамата се залепиха за окулярите, Иво гледаше през обектива на фотоапарата, а командо през бинокъла. И двамата можеха да си представят през какво гледа смъртоносния им приятел, свил се на десетина метра от оградата и чакащ най-подходящия момент. Навярно червената точка на колиматорния мерник се бе фокусирала в перилата, където Илия имаше навика да се обляга след всяка глътка, а тетивата бе запъната и едва удържаше карбоновата стрела с остро като игла острие. Ето го, излезе с неизменната чаша в ръка, нищо не подозиращ и твърде спокоен, предвид обстоятелствата. И двамата го виждаха съвсем ясно, почти като мишената днес в спортния магазин, когато настройваха мерника на арбалета. Той отпи яка глътка, последната в живота му, остави чашата на парапета и се облегна с двете си ръце на него, идеално откоил се силует на фона на светлата стая. За какво ли мислеше в този момент невъзвръщенецът, дали си даваше сметка за това, което бе причинил на няколко семейства? Дали отчиташе, че е останал без бъдеще, без приятели и без близки до себе си? Все въпроси без отговор, всеки характер си има своите особености и никой не може да каже какво се върти в главите на останалите. Иво започна да снима, той интуитивно усещаше, че каквото има да става, ще стане сега, точно в този момент. Апаратът правеше поза след поза и запечатваше всичко, а то вече се случваше. През мощните лещи и двамата видяха как една светкавица мина през гърлото му и го залепи за стената, ударът бе толкова бърз, че ако не бяха на штрек нямаше да разберат нищо. Илия се хвана за шията, но нямаше никакъв шанс, ловният връх на стрелата бе разрязал и трахеята и сънната артерия и кръвта се лееше сякаш отпуснат на последна степен душ. Бе излязла през врата му и се бе забила в стената зад него, по този начин задържаше тялото му право и отдалеч той изглеждаше досущ, като жив човек. Робинзон явно презареди, втора стрела премина през гръдния му кош в областта на сърцето и го прикова още по-здраво към стената, но душата вече си отиваше, ръцете бавно се отпуснаха надолу и главата му клюмна. Изстрелите бяха повече от смъртоносни. Това беше... Приключиха, време бе да прибират багажа и да се махат, до Мирамар ги чакаха стотици километри път, а после трябваше да се придвижат и до Буенос Айрес. Започнаха трескаво да събират вещите си, вземаха всяка хартийка и опаковка от сандвич, защото и най-дребното недоглеждане бе предпоставка за провал. Внимателно увиха фотоапаратите в меки парцали, после ги напъхаха дълбоко в раниците. От към имението всичко бе спокойно, не се чуваше никакъв шум или аларма и това до някъде ги успокояваше, колкото за по-дълго време обитателите на Чифлика останеха в неведение какво се е случило, толкова повече растеше шансът им да се измъкнат. Тревите до тях тихо прошумоляха и приятелят им се появи, с тези парцаливи одежди изглеждаше досущ, като таласън, бързащ да се прибере преди изгрева на слънцето. Той им вдигна палец и зашепна. Как е, успяхте ли да снимате? Всичко е документирано, време е да се измъкваме. Събрахме и твоя багаж, оставихме ти само дрехи за преобличане. Той набързо свали на металото и го напъха в раницата си, после обу всекидневните панталони и заради комарите, свирещи наоколо, облече фланела с дълги ръкави. Огледайте наоколо още веднъж и да потегляме към лодката, тази нощ ще ни е много напрегната. Къде остави арбалета и стрелите, надявам се,
че не си ги забравил там. Качих се на покрива на една от работническите постройки и ги скрих там. Когато полицаите ги намерят, това ще ги накара да решат, че някой недоволен ратай го е оправил и ще ни спечели време. Нарамих раниците, с един клон поотупаха мястото, където се бяха крили и в колона по един поеха към брега. Отново водеше командо, но вече без компас, защото помнеше посоката, по тази пътека бяха минали само преди няколко часа. Вече мръкна съвсем и се наложи да включат челниците си, в тъмнината опасността да настъпят някоя отровна змия бе много голяма. Навярно наближаваше полунощ, когато откриха лодката, нахвърляха багажа в нея и я избутаха в дълбокото. Добър катер сте наели, по-бавен, но сигурен. Помните ли къде му е стоянката? Долу горе, но на борда има GPS система, нещо като автопилот, който помни пътя. Защо питаш? Нали трябва да го върнем на човека? Сега осветете палубата и изведете дрехите от раниците, всичко, което повече няма да ни трябва, ще го пратим на дъното. Не забравяйте, че сме само едни учени, тръгнали на експедиция. Той избута от някъде едно парче рибарска мрежа и я постла на дъските, после сложи отгоре и гили той маскировачните си дрехи. Хич не ми се разделяше с това съвършено оръжие, но няма как, сигурността е на първо място. Ако някой от ратаите го намери, ще си навлече сериозни неприятности, първоначално властите ще заподозрят точно него за убийството. Такъв му бил късметът, но не го мисли, щом е невинен ще се отърве. Хайде, прегледайте и вашия багаж,